1.57.5.2.1748,2 Иисус се стремеше да преживее своя земен живот и да завърши своята посвещенческа мисия като син човешки. Неговите последователи бяха склонни да смятат учителя за дългоочаквания месия. Знаейки, че никога не би могъл да стане въплъщение на техните месиански надежди, той се опитваше по такъв начин да измени тяхната представа за месията, за да оправдае частично техните очаквания. Но сега той разбра, че подобен план едва ли ще бъде успешен. Затова взе смелото решение да разкрие своя трети план, открито да заяви за своята божественост, да потвърди истинността на признанието на Петър и ясно да провъзгласи на 12-те, че той е син Божий. 1.57.5.3.1748,3 В течение на 3 години Исус провъзгласяваше себе си за син човешки, и в течение на 3 години апостолите все по-упорито настояваха, че той е очакваният юдейски месия. Сега той разкри, че е син Божий, и върху концепцията за обединената същност на сина човешки и сина Божий той реши да построи царството небесно. Той беше взел решение да се въздържа от по-нататъшни опити да ги убеди, че не е месия. Сега реши смело да им разкрие какво той е, без да обръща внимание на тяхното упорито отношение към него като към месия. 6. На следващия ден. 1.5.7.6.1.1748,4 Иисус и апостолите останаха още един ден в дома на Селса в очакване на куриерите на Давид, които трябваше да донесат пари. След падането на популярността на Исус настъпи рязък спад на доходите. Когато те стигнаха до Кесария Филипова, хазната беше празна. Матей не искаше да се разделя с Исус и своите братя в такова време и той нямаше собствени налични средства, които да може да предаде на Юда, както беше правил в миналото. При все това Давид Зеведеев беше предвидил възможно съкръщаване на постъпленията и се беше разпоредил неговите куриери, преминавайки през Юдея, Самария и Галилея, да действат като събирачи на пари в полза на изгонените апостоли и техния учител. Затова към вечерта на същия ден от Витсаида пристигнаха куриери и доставените от тях пари стигнаха за тяхното завръщане и за началото на пътешествието по градовете на Декаполис. Към това време Матей разчиташе да получи пари от продажбата на своята последна собственост в Капернаум, уговаряйки се, че тези средства ще бъдат анонимно предадени на Юда. 1.5.7.6.2.1749,1 Нито Петър, нито другите апостоли имаха достоверна представа за божествеността на Исус. Те се разбираха, че в земния живот на учителя започва нова епоха, време, когато учителят целител се превръщаше в преосмислен месия, син Божий. От това време нататък в проповедите на Исус зазвуча нова тема. Занапред единствен идеал на неговия живот стана разкриването на Отеца, а единствена задача на неговите учения – да демонстрира на своята вселена персонификацията на тази висша мъдрост, която можеш да разбереш, само преживявайки я. Той дойде, за да можем всички ние да имаме живот, при това в изобилие. 1.5.7.6.3.1749,2 Сега Исус навлезе в четвъртия, последен етап от своя човешки живот в плът. Първият етап беше детството, годините, когато той само смътно осъзнаваше своя произход, същност и своето предназначение като човешко същество. Втори етап бяха годините на все по-голямо самосъзнание, младостта и постепенното възмъжаване, в течение на които той започна все повече да си дава сметка за своята божествена същност и човешка мисия. Вторият етап завърши с преживяванията и откровенията, свързани с неговото кръщение. Третият етап от земния опит на учителя започна след кръщението и продължи в годините на неговото служене като учител и целител, завършвайки с историческото признание на Петър в Кесария. Филипова. Този трети период от неговия земен живот обхвана времето, в течение на което неговите апостоли и най-близки последователи го знаеха като сина човешки и го смятаха за месия. Четвъртият и заключителен период от неговия земен път започна тук, в Кесария Филипова, и завърши с разпятието. Този етап от неговото служене се характеризираше с признаването от страна на Исус на своята божественост и обхвана труда от последната година, преживяна от негов плът. В течение на този четвърти период той стана известен на апостолите като син Божий, макар че повечето от неговите последователи продължаваха да го смятат за месия. Признанието на Петър ознаменува началото на нов период, период на попълно разбиране на истината за неговото висше служене като посвещенчески син на Урантия и за цялата вселена, както и поне смътното осъзнаване на този факт от избраните от него апостоли. 1.5.7.6.4.1749,3 Така животът на Исус стана пример за това, на което той учеше в своята религия, а именно пример за растежена духовната същност за сметка на нейното живо развитие. За разлика от своите последователи, той не наблегаше на постоянната борба на душата и тялото. По-скоро той учеше на това, че духът лесно побеждава тези две начала, с успех достигайки полезно примирение в много от техните сблъсъци, провокирани от разума и инстинктите.
1576-5-1749,4 от този момент нататък всички учения на Исус придобиват нов смисъл. До Кесария Филипова той беше главен учител на Евангелието на Царството. След Кесария Филипова той беше вече не само учител, а божествен представител на Вечния Отец, който е центърът и пределите на това духовно царство, и от него се изискваше той да осъществи всичко това като човек, като си на човешки. 1576-1749,5 Исус искрено се опитваше да доведе своите последователи в духовното царство като учител, след това, като учител-изцелител, но тях това не ги удовлетворяваше. Той добре разбираше, че неговата земна мисия никак не би могла да оправдае месианските надежди на еврейския народ, древните пророци изобразяваха месията такъв, какъвто Исус никога не би могъл да стане. Той се стремеше да установи царството на Отеца като син човешки, но неговите последователи не поискаха да вървят напред в това начинание. Разбирайки това, Исус реши да тръгне срещу тези, които повярваха в него, и вземайки такова решение, той се приготви открито да поеме ролята на посвещенческия Божий син. 1576-1750,1 За това в този ден, когато Исус беседваше с апостолите в градината, те узнаха много нови неща. И някои от тези изказвания звучаха странно даже за тях. Сред тези изявления, които чуха, поразените апостоли бяха следните. 1576-8-1750,2 От днес, ако някой човек пожелая да встъпи в нашето братство, нека поеме задълженията на синовството и да ме следва. И когато вече няма да бъда с вас, не мислете, че светът ще се държи с вас по-добре, отколкото с вашия учител. Ако ме обичате, бъдете готови да потвърдите своята любов с готовността да принесете висша жертва. 1576-9-1750,3 И добре запомнете моите думи, аз дойдох, за да призова не праведниците, а грешниците. Синът човешки дойде, не за да му служат, а за да служи и да посвети своя живот като дърза. Всички! Аз ви заявявам, че дойдох, за да намеря и спася заблудилите си. 1576-10-1750,4 Днес никой в този свят не вижда бащата, освен сина, който дойде от бащата. Но ако синът се възнесе, той ще призове всички хора при себе си и всеки, който повярва в тази истина за обединената същност на сина, ще бъде надарен с живот вечен. 1576-11-1750,5 За сега ние не можем да провъзгласим открито, че синът човешки е син Божий, но това беше разкрито на вас, затова аз смело ви казвам за тези таинства. Макар че стоя пред вас в този физически облик, аз дойдох от Бога Баща. Още отпреди Авраам, аз съм. Аз действително дойдох в този свят от Отца такъв, какъвто ме знаете, и ви заявявам, че скоро ще трябва да напусна този свят и да се върна към делото на моя Отец. 1576-12-1750,6 Може ли сега вашата вяра да постигне истината за тези явления независимо от моето предупреждение, че синът човешки няма да стане този месия, когото очакваха вашите бащи? Царството мое не е от този свят. Можете ли да повярвате в истината за мен независимо от това, че макар лисиците да имат дупки и птиците да имат гнезда, аз няма къде да преклоня глава? 1576-13-1750,7 И при все това аз ви казвам, че Отец и аз сме едно. Който е видял мен, е видял и Отеца. Във всичко това моят Отец действа заедно с мен и той никога няма да ме остави сам в моето дело така, както аз никога няма да оставя вас, на които скоро предстои да тръгнете да възвестявате това Евангелие по цял свят. 1576-14-1750,8 И сега аз ви доведох тук, за да останете тук известно време с мен и един с друг и да можете да разберете славата, да постигнете величието на този живот, към който ви призовавам, подвигът на вярата, какъвто е царството на моя Отец в сърцата на хората, създаването в моето братство на жива връзка с душите на всички, които вярват в това Евангелие. 1576-15-1750,9 Апостолите слушаха тези смели и поразителни изявления мълчаливо. Те бяха зашеметени. И те се разотидоха на неголеми групи, за да обсъдят и обмислят думите на учителя. Те признаха в него сина Божий, но не разбираха значението на всичко това, към което ги водеше той. 7. Беседите на Андрей. 1576-17-1750,10 Същата вечер Андрей реши да устрои откровен разговор насаме с всеки от своите събратя и той проведе полезни и ободряващи беседи с всички свои другари, освен с Юда Искариот. Андрей нямаше такива доверителни отношения с Юда, както с другите апостоли, и за това на него не му се струваше странно, че Юда никога не се открива пред главата на апостолския корпус. Но този път отчуждеността на Юда дотолкова разтревожи Андрей, че по-късно през нощта, когато всички апостоли вече дълбоко спяха,
той дойде при Исус и му изложи причините за своето безпокойство. Исус каза, ти постъпи правилно, Андрей, идвайки при мен с този въпрос, но ние не можем да направим. Нищо освен това, което е вече направено, остава ни само да продължаваме да оказваме висше доверие на този апостол. И нищо не говори със своите събратя за този разговор с мен. 1 Пет 7, 7, 2, 1751,1 това беше всичко, което Андрей можа да изтръгне от Исус. Между този юдеин и неговите галилейски събратя винаги съществуваше някаква отчужденост. Юда беше потресен от смъртта на Йоан Кръстител, няколко пъти той беше дълбоко обиден от порицанията на учителя, беше разочарован, когато учителят отказа да стане цар, унижен, когато той избяга от фарисеите, огорчен, когато Исус отказа да приеме предизвикателството на фарисеите, изискващи знамения, озадачен от отказа на неговия учител да прибегне към демонстрация на сила и сега, в последно време, потиснат и съответно обнетен от опразнената хазна. И освен това на Юда му липсваше въодушевлението, което му даваше тълпата. 1 Пет 7, 7, 3, 1751,2 всеки от апостолите в различна степен беше подложен. На тези изпитания и страдания, но те обичаха Исус. Най-малкото – те. Изглежда обичаха учителя повече, отколкото Юда, защото останаха с него чак до трагичния край. 1 Пет 7, 7, 4, 1751,3 бидейки юдеин, Юда прие като лично оскърбление на отдавнашното предупреждение на Исус, дадено на апостолите, пазете се от фарисейската закваска, той предполагаше, че тези изявления са скрит намек за самия него. Но главната грешка на Юда се заключаваше в следното, когато Исус изпращаше своите апостоли да се молят насаме, Юда, вместо да встъпи в искрено общуване с духовните сили ни вселената, отново и отново се отдаваше на мисли, породени от човешкия страх, и при това упорито пазеше тайни. Съмнение в мисията на Исус, а също така се предаваше и на своята прискърбена склонност да тъй чувства на мъст. 1 Пет 7, 7, 5, 1751,4 и сега Исус искаше да се изкачи със своите апостоли на планината Ермон, където той реши да открие четвъртия етап на своето земно служене като Син Божий. Част от апостолите присъстваше при неговото кръщение в Йордан и стана свидетел на началото на неговия път като Син Човешки и той искаше някои от тях да бъдат заедно с него и този път, за да чуят, че той е упълномощен да поеме новата публична роля на Син Божий. Съответно в петък, 12 август, Исус каза на 12-те, вземете запас от храна и се пригответе за изкачване в онази планина, където ми казва да отида моят дух, за да бъда дарен с всичко необходимо за завършването на моя труд на земята. И аз бих искал да взема със себе си моите събратя, за да могат и те да укрепнат пред тежките времена, които ще им се наложи да споделят с мен. Книгата Орантия. Документ 157 части съдържание. Документ 159. Документ 158. Планината на преображението. 1 Пет 8, 0 1, 1752,1 в петък, 12 август, 29 година, когато слънцето клонеше към залез, Исус и неговите съратници достигнаха подножието на планината Ермон. Те стигнаха до мястото, където някога юношата Теглът остана да дочака учителя, докато той в самота се изкачи в планината, за да реши духовното бъдеще на Орантия и официално да сложи край на бунта на Луцифер. Тук те прекараха два дни в духовна подготовка за събитията, очакващи ги в толкова близко бъдеще. 1 Пет 8, 0 2, 1752,2 като цяло Исус предварително знаеше какво трябва да стане в планината и на него много му се искаше да могат всичките апостоли да споделят с него този опит. Именно за да ги подготви за това разкриване на своята същност, той остана с тях в подножието на планината. Но те бяха неспособни да достигнат тези духовни нива, на които би било оправдано пълното разкриване пред тях на посещението на небесните същества, които толкова скоро щяха да се появят на земята. И тъй като той не можеше да вземе със себе си всички свои съратници, реши да се ограничи само с тримата, които обикновено го съпровождаха по време на такива особени бдения. Затова само Петър, Яков и Йоан можаха поне отчасти да споделят с учителя този уникален опит. 1 Преображението. 1 Пет 8, 1 1, 1752,3 рано сутринта в понеделник, 15 август, Исус и тримата апостоли започнаха изкачването на планината Ермон 6 дни след паметното признание на Петър през деня край пътя под черничевите дървета. 1 Пет 8, 1 2, 1752,4 Исус беше поканен еднолично да се качи в планината за изпълнение на важни дела, имащи отношение към прогреса на неговото посвещение в плът, тъй като този опит беше свързан с създадената от самия него вселена. Забележително е, че това необикновено събитие беше предвидено да се случи към времето на пребиваването на Исус и апостолите на земята на езичниците и че то действително стана на планината на друговерците.
1.58.1.3.1752,5. Малко преди обяд те достигнаха своята цел и тук, приблизително на половината път към върха, на обедната трапеза Исус разказа на тримата апостоли нещо от своя опит в планините на изток от Йордан скоро след кръщението, както и някои нови подробности за това, което му се наложи да изпита в планината Ермон. Във връзка с неговото предишно посещение на това уединено място. 1.58.1.4.1752,6. Като момче Исус се изкачваше по хълма близо до дома си и рисуваше в своето въображение сражения, в които влизаха имперските армии в долината Ездрелон, сега той се изкачи в планината Ермон, за да получи този дар, който трябваше да го подготви за спускането в Йорданските долини, където трябваше да се разиграят заключителните сцени от драмата на неговия посвещенчески живот на Урантия. През този ден в планината Ермон учителят можеше да се откаже от по-нататъчна борба и да се върне към управлението на своите вселенски владения, но той реши не само да изпълни изискванията, предявявани към неговата категория божествено синовство и определение от мандата на вечния син на рая, но и в пълна степен да изпълни настоящата воля на своя райски отец. В този августовски ден неговите трима апостоли видяха как той се отказа да бъде надарен с цялата пълнота на власт във вселената. С изумление гледаха те как небесните посланици се отдалечиха, оставяйки го сам. За да завърши своя земен живот като син човешки и син Божий. 1.58.1.5.1753,1 При нахранването на 5000 вярата на апостолите достигна висша степен, след което бързо спадна почти до нулата. Сега, след признаването от учителя на своята божественост, вярата на 12-те, с известно закъснение, за няколко седмици се издигна на нова висота, но само за да претърпи постепенен спад. Третото възраждане на тяхната вяра стана едва след възкресението на учителя. 1.58.1.6.1753,2 В този красив ден, около 3 часа след обед, Исус напусна тримата апостоли, като каза: Аз се уединявам за времето на общуване с Отеца и Неговите посланици, моля ви да останете тук и в очакване на моето завръщане се молете волята на Отеца да се извърши. Във всичко, което ви очаква във връзка с продължението на посвещенческата мисия на Сина Човешки. Казвайки това, Исус се отдалечи за продължително съвещание с Гавраил и бащата Мелхиседек, връщайки се едва в 6 часа. Забелязвайки, че неговото дълго отсъствие ги е развълнувало, той попита: От какво се изплашихте? Вие прекрасно знаете, че трябва да се занимавам с делото на Отеца, защо се съмнявате, когато не съм с вас? Днес аз заявявам, че Синът Човешки реши да преживее целия си живот сред вас като един от вас. Не унивайте, няма да ви напусна, докато не бъде завършен моят труд. 1.58.1.7.1753,3 След като споделиха оскъдната вечерна трапеза, Петър попита Исус: Колко време ни предстои да останем в тази планина отделно от нашите братя? И учителят отговори: Докато не видите славата на Сина Човешки и не узнаете, че всичко, което ви е възвестено, е истина. И седнали около тлеещите въгленчета на огъня, те говориха за бунта на Луцифер, докато се стъмни и учителя. Апостолите натежаха, защото те бяха започнали изкачването рано. Сутринта. 1.58.1.8.1753,4 Приблизително половин час след като тримата апостоли потънаха в дълбок сън, ги разбуди раздъл се редом внезапен хрущещ звук и, оглеждайки се, за свое изумление и ужас те видяха, че Исус води приятелска беседа с две ярки същества, облечени в одеяния от светлината на небесния свят. Лицето на Исус и неговата фигура също светеха с ярка небесна светлина. Тримата разговаряха на непонятен език, но по някои казани неща Петър направи погрешния извод, че стоящите редом с Исус същества са Мойсей и Илия. В действителност това бяха Гавраил и Мелхиседек баща. По молба на Исус физическите управляващи направиха така, че апостолите да могат да станат свидетели на тази сцена. 1.58.1.9.1753,5 Тримата апостоли бяха толкова изплашени, че неведнага се справиха със своята обърканост, но когато ослепителното видение се разсея пред техния взор и те видяха Исус останал сам, Петър, пръв дошъл на себе си, произнесе: Исус, учителю, тук ни е добре. Радваме се да видим тази слава. Не ни се иска да се връщаме назад в безславния свят. Ако искаш да останем тук и ние ще поставим 3 шатри, една за тебе, една за Мойсей и една за Илия. А Петър каза това поради своето смущение, както и за това, защото в този момент нищо друго не му дойде на ум. 1.58.1.1.0.1753,6 Петър продължаваше да говори, когато серебристият облак се приближи към него и осени и четиримата. Страх скова апостолите, и когато те паднаха ничком за молитва, чуха глас същия. Този глас, който се раздаде при кръщението на Исус, ето моя. Възлюблен син, слушайте го.
А когато облакът изчезна, Исус отново беше сам, наклонявайки се към тримата апостоли. Той се докосна до тях и каза: «Станете и не се бойте, предстои ви да видите още по-велики неща». Но апостолите не на шега се изплашиха и, приготвяйки се около полунощ за обратния път, те бяха мълчаливи и замислени. 2. Спускането от планината. 1.58.2.1.1754.1, приблизително до средата на спускането от планината, никой не пророни нито дума. След това Исус прекъсна мълчанието, като отбеляза: «Внимавайте да не разказвате никому, даже на своите събратя, за това, което видяхте и чухте в тази планина, докато Синът човешки не възкръсне от мъртвите». Тримата апостоли бяха потресени и обезкуражени от тези думи на учителя, докато Синът човешки не възкръсне от мъртвите. Едва неотдавна отново се утвърдиха в своята вяра в Него като в Спасител, Син Божий, и със собствените си очи видяха как Той се преобрази в слава, а сега Той започна да говори за възкресение от мъртвите. 1.58.2.2.1754.2 Петър потръпна при мисълта за смъртта на учителя. Това не се побираше в неговото съзнание. Опасявайки се, че Яков или Йоан ще зададат някакъв въпрос, отнасящ се до даденото изявление, той реши, че най-добре ще бъде да прехвърли разговора на друга тема. Не знаейки какво да каже, той произнесе първото, което му дойде на ум: «Учителю, защо книжниците казват, че Илия трябва да дойде преди Месията?» Исус, знаейки, че Петър се опитва да избегне споменаването на неговата смърт и възкресение, отговори: «Илия действително идва пръв, за да подготви пътя за Сина човешки, който трябва да изстрада много неща и накрая да бъде отхвърлен. Но аз ви казвам, че Илия вече дойде и те не го приеха, а постъпиха с него, както искаха». И тогава тримата апостола разбраха, че говорейки за Илия, той има предвид Йоан Кръстител. Исус знаеше, ако те настояват, че той е Месия, то Йоан трябва да бъде този Илия, за когото се говори в пророчеството. 1.58.2.3.1754.3 Исус ги задължи никому да не казват, че са получили представа за славата, която го очаква след възкресението, защото той не искаше те да хранят мисли за това, че, прият сега като Месия, той поне в нещо ще съответства на техните погрешни концепции за чудотворен избавител. Макар че Петър, Яков и Йоан размишляваха за всичко това за себе си, те разказаха за този случай чак след възкресението на учителя. 1.58.2.4.1754.4 Докато продължаваха да се спускат от планината, Исус каза: «Вие не искахте да ме приемете като Сина човешки, затова аз се съгласих да ме приемете съгласно укрепилото се във вас мнение, но не се заблуждавайте, волята на моя Отец трябва да възтържествува. Решавайки да следвате повелите на своята собствена воля, вие трябва да се приготвите за много разочарования и изпитания, но тази подготовка, която аз ви дадох, трябва да бъде достатъчна, за да ви преведе победоносно през тези избрани от вас страдания». 1.58.2.5.1754.5 Причината, поради която Исус взе Петър, Яков и Йоан със себе си в планината на преображението, се заключаваше не в това, че те бяха в някакъв смисъл по-добре от другите подготвени, за да станат свидетели на случилото се, и не защото бяха в духовно отношение по-достойни за тези привилегии. Съвсем не. Исус добре знаеше, че никой от 12-те не притежава необходимата за това духовност, затова той взе със себе си само тези трима апостоли, в чието задължения влизаше да го съпровождат, когато той желаеше да остане насаме и да се предаде на уединено общуване. 3. Значението на преображението. 1.58.3.1.1755.1 Това, което видяха в планината на преображението Петър, Яков и Йоан, беше мимолетно видение от великолепното небесно зрелище, състояло се в този знаменателен ден в планината Ермон. Преображението ознаменува следното: 1.58.3.2.1755.1 Признанието от вечния син майка на рая относно пълнотата на посвещението на инкарнирания живот на Михаил на Урантия. Исус получи потвърждение, че е изпълнил изискванията на вечния син. И Гавриил достави на Исус това потвърждение. 1.58.3.3.1755.3.2 Изявление за удовлетвореността на безкрайния дух относно пълнотата на посвещението на Михаил на Урантия в образа на смърт на плът. В дадения случай вселенският представител на безкрайния дух, непосредственият съратник на Михаил в Селвингтон и негов неизменен партньор, се обърна към него посредством Мелхиседек баща. 1.58.3.4.1755.4 Иисус приветства това изявление относно успеха на своята земна мисия, направено от посланиците на Вечния Син и Безкрайния Дух, но той отбеляза, че Отецът не е посочил, че урантийското посвещение е завършено, невидимото духовно присъствие на Отеца. Действащ чрез личностния настройчик на Исус, само потвърди: «Ето моя възлюблен син, слушайте го».
И това беше казано с думи, предназначени и за слуха на тримата апостоли. 1.58.3.5.1755.5. След това посещение на небесните същества Иисус се стремеше да узнае волята на Отеца и той реши да продължи своето посвещение в образа на смъртен до естествения му край. За Иисус. Смисълът на преображението се заключаваше именно в това. За тримата апостоли това събитие означаваше встъпване на Учителя в завършващия етап от своя земен път като Син Божий и Син Човешки. 1.58.3.6.1755.6. След официалния разговор с Гавраил и Мелхиседек баща Исус поговори с тях, със своите попечителски синове, за делата във Вселената. 4. Момчето, страдащо от епилепсия. 1.58.4.1.1755.7. Същата сутрин, във вторник преди закуска, Исус и неговите спътници пристигнаха в апостолския лагер. Приближавайки се, те видяха, че апостолите са обкръжени от тълпа, и скоро до тях започнаха да достигат гръмките думи на спорещи и каращи се хора. Като цяло тук имаше около 50 човека, с изключение на деветимата апостоли, присъстващите се деляха на две равни групи, иерусалимските книжници и вярващите ученици, които следваха Исус и неговите съратници в тяхното пътуване от Емагадан. 1.58.4.2.1755.8. Макар че тълпата спореше по редица въпроси, основен предмет на разногласията беше някакъв жител на Тивериада, Яков от Сефет беше пристигнал един ден по-рано тук, за да търси Исус. Неговото единствено дете, син на около 14 години, страдаше от тежка форма на епилепсия. В допълнение към това нервно заболяване юношата беше обладан от едно от тези блуждаещи, зловредни и метежни промеждутъчни създания, които в тези времена присъстваха на земята неконтролирани, така че юношата беше едновременно и епилептик, и обладан. 1.58.4.3.1755.9. В течение на почти две седмици този нещастен баща, дребен чиновник на Ирод Антипа, се скиташе край западните граници на владенията на Филип в търсене на Исус, надявайки се да го уговори да излекува болния му син. Той успя да догони апостолската група едва към средата на този ден, когато Исус беше в планината с тримата апостоли. 1.58.4.4.1756.1. За невероятно удивление и огромно смущение на деветимата апостоли този човек, съпровождан от 40 души, внезапно застана пред тях. В момента на появата на тази група деветимата апостоли, най-малкото повечето от тях, се предаваха на своята стара съблазън да обсъждат на кого предстои да бъде повече от другите в бъдещото царство, те увлечено спореха за възможното положение, което ще заеме този или онзи апостол. Те просто не можеха напълно да се освободят от своята отдавнашна мечта за материалната мисия на Месията. И сега, когато Исус сам беше признал, че наистина е Спасителят, най-малкото беше признал факта на своята божественост, какво можеше да бъде по-естествено от това, в отсъствие на Учителя да се заемат с обсъждането на своите любими надежди и амбиции. Те бяха погълнати от тази тема, когато Яков от Сефет, заедно с другите търсещи Исус хора, внезапно се появи пред тях. 1.58.4.5.1756.2. Андрей излезе напред, за да поздрави бащата и сина, и попита, кого търсите. Яков отвърна, добри човече, аз търся вашия учител. Надявам се на изцеление за своя страдащ син. Бих искал да помоля Исус да изгони беса, от когото е обладан моят син. И бащата започна да разказва на апостолите за своя болен син и неговите тежки припадъци, които неведнъж заплашваха да го лишат от живот. 1.58.4.6.1756.3. Докато апостолите го слушаха, Симон Зилот и Юда Искариот се приближиха към бащата и казаха, ние можем да го излекуваме, няма нужда да чакаш за връщането на учителя. Ние сме посланици на царството, вече не крием това. Исус е Спасителят и ключовете от царството са предадени на нас. По това време Андрей и Тома се отделиха встрани, за да се посъветват. Натанаил и другите гледаха в изумление, всичките бяха зашеметени от внезапната смелост, да не кажем дързост, на Симон и Юда. Тогава бащата каза, ако ви е дадено да правите чудеса, аз ви моля да произнесете думите, които ще избавят моето дете от тази робия. Тогава Симон излезе напред и полагайки ръка на главата на детето, го погледна в очите и заповяда, излез от него, нечист дух, в името на Исус, подчини ми се. Но юношата само по-силно изпадна в припадък и книжниците се и смяха на апостолите, а на разочарованите вярващи се наложи да изслушват подигравките на тези враждебно настроени критици. 1.58.4.7.1756.4. Андрей беше дълбоко огорчен от този злополучен опит и неговия позорен провал. Той извика апостолите в страни за съвет и молитва.
След съсредоточено размишление, остро усещайки мъката на поражението и чувството на унижение, на което се подложиха, Андрей също предприе опит да изгони демона, но и неговите старания завършиха с неуспех. Андрей честно призна поражението си и помоли бащата да остане с тях до сутринта или до тогава, докато не се върне. Исус, като каза, възможно е този бяс да излезе само по лична заповед на учителя. 1:58:48:1756,5 и за това, докато Исус се спускаше от планината заедно с Петър, Яков и Йоан, преизпълнени с въодушевление и възторг, деветимата им събратя, смутени и дълбоко унижени, също не спяха. Те бяха потиснати и посрамени хора. Но Яков от Сеафет не искаше да се предава. Макар че те не можеха да му съобщят нищо относно времето на възможното завръщане на Исус, той реши да дочака идването на учителя. 5. Исус изцелява момчето. 1:58:51:1757,1 Когато Исус се приближи, деветимата апостоли почувстваха неизказано облегчение, радостно приветствайки учителя, и усетиха огромно въодушевление, забелязвайки, че лицата на Петър, Яков и Йоан светят радостно и с необичаен ентусиазъм. Всичките се хвърлиха напред, за да поздравят Исус и тримата си събратя. Докато обменяха приветствия, тълпата се приближи и Исус попита, за какво спорехте, когато се приближавахме. Но преди разстроените и унижени апостоли да могат да отговорят, развълнуваният баща на болното момче излезе напред, падна пред Исус на колене и каза, «Учителю, имам син, моето единствено дете, който е обладан от зъл дух». Малко е това, че крещи от ужас, изпуска пяна и по време на пристъп често пада като мъртъв, но нерядко този зъл дух, от когото той е обладан, го кара да се гърчи в конвулсии и го хвърля във вода и лива. Огън. Често скърца с зъби и многобройните рани изтощават момчето ми. Неговият живот е по-лош от смъртта, майка му и аз скърбим в сърцето си и сме сломени духом. Вчера около обед, когато те търсех, намерих твоите ученици и докато те чакахме, твоите апостоли се опитаха да изгонят този бяс, но не успяха да направят това. Ще направиш ли това за нас, учителю, ще изцелиш ли моя син? 1:58:52:1757,2 И слушвайки този разказ, Исус докосна стоящия на колене баща и го помоли да стане. Хвърляйки към стоящите редом апостоли изпитващ поглед, той каза, обръщайки се към всички присъстващи, о, род неверен и развратен, колко още трябва да ви търпя. Колко още ще се наложи да остана с вас? Кога ще усвоите това, че чудесата на вярата не стават по искане на съмняващото се неверие? И след това, посочвайки разстроения баща, Исус каза, доведи тук своя син. Когато Яков доведе при него юношата, Исус попита, от кога момчето страда от този недък. Бащата отвърна, от най. Ранно детство. И докато говореха, момчето бе обзето от силен. Припадък и падна пред тях, скърцайки с зъби и изпускайки пяна. След серия мъчителни конвулсии той замря пред тях като мъртъв. Бащата отново падна на колене пред Исус и започна да моли учителя, ако си способен да го излекуваш, моля те да се съжалиш над нас и да ни избавиш от този недък. И когато Исус чу тези думи, той погледна нещастния баща и каза, съмнявай се не в силата на любовта на моя отец, а само в искреността и дълбочината на своята вяра. Няма нищо невъзможно за този, който действително вярва. И тогава Яков Сеафетски произнесе своите паметни думи, в които вярата се смеси със съмнението, Господи, аз вярвам. Моля те, помогни на моето неверие. 1:58:53:1757,3 Чувайки тези думи, Исус излезе напред, хвана юношата за ръка и каза, аз ще направя това по волята на моя отец и в чест на твоята жива вяра. Стани, синко. Излез от него, непокорен дух, и не се връщай. И слагайки ръката на момчето в ръката на неговия баща, Исус каза, вървете по своя път. Отецът изпълни желанието на вашите души. И всички присъстващи, даже враговете на Исус, бяха потресени от видяното. 1:58:54:1757,4 за тримата апостоли, едва неотдавна изпитали духовния възторг след събитията и преживяванията, свързани с преображението, беше истинско разочарование толкова скоро да се върнат и да станат свидетели на поражението и смущението на своите събратя. Но с тези 12 посланици на царството винаги беше така. 1:58:55:1758,1 Техният жизнен опит се заключаваше в постоянно редуване на възторг и унижения. Станалото беше случай на изцеление на своя недък, физическо заболяване и духовно разстройство. И от тази минута юношата беше абсолютно здрав. Когато Яков си тръгна. Със своя излекуван син, Исус каза, ние отиваме в Кесария Филипова, веднага се пригответе за път. В мълчание те се отправиха на юг и тълпата ги последва. 6. В градината на Селса.
1.5861.1758,2 те спряха да пренощуват при Селса и тази вечер, след като се нахраниха и отдъхнаха. 12-те се събраха в градината около Исус и Тома каза: Учителю, макар че ние, чакащите ви долу, и досега нищо не знаем какво именно стана там в планината, което толкова въодушеви намиращите се заедно с теб наши братя, много бихме искали да поговориш с нас за нашето поражение и да ни разясниш тези неща, тъй като виждаме, че случилото се в планината все още не може да ни бъде разкрито. 1.5862.1758,3 Исус отговори на Тома: Всичко, което вашите братя чуха в планината, ще ви бъде разкрито, когато му дойде времето. Сега аз ще обясня причината за вашето поражение в това дело, за което вие толкова неразумно сте се захванали. Докато вашият учител и неговите спътници, вашите събратя, се изкачваха вчера в планината с надеждата по-добре да познаят волята на Отеца и да изпросят по-голяма мъдрост за успешното претворяване на тази божествена воля, вие, останалите тук на стража с задачата упорито да се стремите към придобиване на разум, притежаващ духовна проницателност, и да се молите с нас за попълно разкриване на волята на Отеца, вместо да се възползвате от своята вяра, сте се поддали на съблазън и сте се предали на своите стари и порочни наклонности да си търсите привилегировано положение в Царството Небесно, което упорито си представяте като материално и тленно царство. И вие се вкупчвате в тези погрешни представи независимо от това, че неведнъж ви говорих, Царството Мое не е от този свят. 1.5863.1758,4 Едва вашата вяра започва да постига личността на сина човешки, и към вас отново се прокрадва егоистичното желание на мирските привилегии и потъвате в препирни кой да бъде пръв в Царството Небесно, Царството, което такова, каквото си го представяте, не съществува и никога няма да съществува. Нима не ви казвах, че този, който желая да бъде най-великият в духовното братство на моя отец, трябва да стане по-малък в собствените си очи и така да стане слуга на своите братя. Духовното величие се заключава в отзивчива богоподобна любов, а не в получаването на наслаждение от използването на материалната власт за възвеличаване на собственото си аз. Целта, която преследвахте и в постигането на която претърпяхте толкова пълно поражение, не беше чиста. Вашата подбуда не беше божествена. Вашият идеал не беше духовен. Вашето желание не беше безкорисно. Вашето действие не беше основано на любовта и вашата цел не беше изпълнение на волята на Небесния Отец. 1.5864.1758,5 Кога ще разберете, че не можете да ускорявате ходена? Съществуващите природни явления, с изключение на случаите, когато такива неща се съгласуват с волята на Отеца. Не можете да се занимавате и с духовен труд в отсъствие на духовна сила. И не можете да извършвате нито едното, нито другото, даже при тяхното потенциално наличие, в отсъствие на третия и най-важен човешки фактор – личния опит на живата вяра. Нима за привличането към духовните реалности на царството на вас винаги ще ви бъдат нужни материални потвърждения. Нима сте неспособни да постигнете духовното значение на моята мисия без зрими демонстрации на свръхестествени чудеса. Кога ще може да се разчита на вашата вярност към висшите духовни реалности на царството независимо от външното проявление на някакви материални доказателства? 1.5865.1759,1 Казвайки това на своите апостоли, Иисус добави: А сега вървете да си починете, защото утре се връщаме в Емагадан, където ще обсъдим нашата мисия в градовете и селата на Декаполис. В края на изпитанията в този ден, позволете ми да обявя на всеки от вас какво казах на вашите братя в планината и нека тези слова оставят дълбока следа във вашите сърца. Синът човешки встъпва в последния етап от своето посвещение. На нас ни предстои да започнем труд, който скоро ще доведе до велико и завършващо изпитание на вашата воля и преданост, защото аз ще бъда предаден в ръцете на хората, търсещи моята гибел. И запомнете моите думи, синът човешки ще бъде предаден на смъртта, но той ще възкръсне. 1.5866.1759,2 Опечалени, апостолите се отправиха да си легнат. Те бяха озадачени, не разбираха тези думи. И макар че се бояха да го попитат нещо за това, което той каза, апостолите си спомниха всичко това след неговото възкресение. 7. Протестът на Петър. 1.5871.1759,3 Рано сутринта в сряда Исус и 12-те излязоха от Кесария Филипова и тръгнаха към Емагаданския парк, намиращ се недалеч от Вицеида Юлия. През тази нощ апостолите почти не спаха, затова отрано бяха на крака, готови да тръгнат на път. Даже флегматичните близнаци Алфееви бяха потресени от думите за смъртта на Исус. Те се отправиха на юг и веднага след Емеронските води излязоха на пътя за Дамаск, а доколкото Исус искаше да избегне срещата с книжниците и другите хора, които, както той знаеше, скоро щяха да започнат да ги търсят, той реши да отиде в Капернаум по Дамаския път, преминаващ през Галилея.
а постъпи така, защото. Знаеше, тези, които щяха да ги преследват, щяха да минат по източния Йордански път, предполагайки, че Исус и неговите апостоли ще се побоят да преминат през владенията на Ирод Антипа. В този ден Исус се стремеше да се отдалечи от своите критици и следващата го тълпа, за да остане насаме със своите апостоли. 1:5:8:7:2:1759,4 вървяха през Галилея, отдавна минаваше време за обяд и те спряха на сянка, за да се подкрепят. Когато се нахраниха, Андрей, обръщайки се към Исус, каза: «Учителю, моите братя не разбират твоите дълбокомислени думи. Ние изцяло повярвахме, че си син Божий, а сега чуваме тези странни думи, че ще ни напуснеш, думи за смърт. Ние не разбираме твоето учение. Може би говориш с нас с притчи. Молим те да поговориш с нас пряко и недвусмислено». 1:5:8:7:3:1759,5 отговаряйки на Андрей, Исус каза: «Братя мои, именно за това, защото ме признахте за син Божий, аз съм принуден да пристъпя към разкриване на истината за това, с което ще завърши. Посещението на Сина човешки на земята. Вие упорито се придържате към вярата, че аз съм Месията, и не желаете да се откажете от идеята, че Месията трябва да седне на трона в Йерусалим, именно за това аз продължавам да ви говоря, че на Сина човешки скоро предстои да отиде в Йерусалим, много да изстрада, да бъде отхвърлен от книжниците, старейшините и първосвещениците и след всичко това да бъде екзекутиран и възкресен от мъртвите. И думите ми не са притча, аз ви казвам истината, за да бъдете готови за тези събития, когато внезапно се стоварят върху нас». И докато той все още говореше, Симон Петър, стремително хвърляйки се към него, положи ръка на рамото на учителя и каза: «Учителю, дори не сме си помислили да ти противоречим, но аз заявявам, че такова нещо никога няма да се случи с теб». 1:5:8:7:4:1760,1 Петър говореше така, защото обичаше Исус. На човешкото естество на учителя видя в тези проникнати с благожелателно чувство думи едва доловим опит да го подложат на изкушение, да го накарат да промени своето решение, да изпълни до край земното посвещение в съответствие с волята на райския отец. Именно защото почувства каква опасност се крие в това, да позволи даже на своите любящи и верни другари да го разубедят, той се обърна към Петър и останалите апостоли с думите: «Не ми пречете. В твоите думи, духът на дявола, изкусителя. Когато говорите така, вие не сте на моя страна, а на страната на нашия враг. Така вашата любов към мен става за мен препятствие при изпълнението на волята на Отеца. Не за пътищата човешки мислете, а за волята Божия». 1:5:8:7:5:1760,2 Когато се възстановиха от първия шок след това парещо порицание, учителят, преди да продължат пътешествието си, каза: «Ако някой поиска да се присъедини към мен, трябва да забрави за собствените си желания, ежедневно да изпълнява своите задължения и да ме следва. Защото който поиска да запази своя живот за себе си, ще го загуби, но който загуби своя живот заради мен и Евангелието, ще го съхрани. Каква полза за човека, ако, придобивайки целия свят, загуби своята душа? Какво може да даде човек в замяна на вечния живот? Не се срамувайте от мен и моите думи в този греховен и лицемерен век така, както аз няма да се срамувам да ви призная, когато в слава застана пред моя баща в присъствието на цялото небесно воинство. И при все това много от вас, стоящи пред мен, няма да познаят смъртта, докато не видят как Царството Божие идва в могъщество». 1:5:8:7:6:1760,3 Така Исус даде ясно на 12-те да разберат, че ако искат да го следват, ги чака мъчителен и противоречив път. Какъв шок бяха тези думи за галилейските рибари, упорито продължаващи да мечтаят за скорошното царство и за почетните места, които ще заемат в него. Но този мъжествен призив развълнува техните предани сърца и нито един от тях не помисли да го изостави. Исус не ги изпръщаше на борба, той ги водеше. Той молеше само за това, те смело да го следват. 1:5:8:7:7:1760,4 Постепенно 12-те започнаха да осъзнават, че Исус им беше съобщил нещо за своята възможна смърт. Те само смътно разбраха казаното от него за смъртта, а изявлението за възкръсване от мъртвите изобщо не запомниха. С времето, спомняйки си своя опит в планината на преображението, Яков и Йоан стигнаха до попълно разбиране на някои от тези неща. 1:5:8:7:8:1760,5 За цялото време, прекарано с учителя, само няколко пъти апостолите видяха подобен гняв в неговите очи и чуха толкова резки думи на порицание, както тези, които бяха казани на Петър и останалите в този ден. Исус винаги търпеливо се отнасяше към техните човешки недостатъци, с изключение на случаите, когато възникваше непосредствена заплаха за неговия план за безусловно изпълнение на волята на Отеца в оставащия период от своето земно служение.
Апостолите бяха буквално зашеметени, те бяха обхванати от изумление и ужас. Те не можеха да намерят думи за изразяване на своята скръб. Постепенно започнаха да разбират както предстои да. Понесе техният учител да разбират, че трябва да преминат през тези изпитания заедно с него. Но те осъзнаха реалността на надигащите се събития едва дълго време след тези първи намеци за предстоящата трагедия на неговите последни дни. 1.5.8.7.9.1761.1 в мълчание Исус и 12-те тръгнаха на път през Капернаум, към своя лагер в Емагаданския парк. Макар че не говореха с Исус, цялата втора половина от денят те много беседваха един с друг, докато Андрей разговаряше с учителя. 8. В дома на Петър. 1.5.8.8.1.1761.2 те влязоха в Капернаум по здрач и, преминавайки по безлюдните улици, влязоха направо в дома на Петър, където вечеряха. Те се задържаха у Симон, докато Давид Заведеев се готвеше да ги преведе на другия бряг, и Исус, гледайки Петър и останалите апостоли, попита, за какво така оживено разговаряхте днес по пътя насам. Апостолите мълчаха, защото много от тях продължаваха обсъждането, започнато в планината Ермон, за това, какво положение им предстои да заемат в бъдещото царство, кой ще бъде повече от другите и така нататък. Знаейки с какво бяха заети техните мисли, Исус повика при себе си един от мълчуганите на Петър и, поставяйки детето сред тях, каза, «Истина, истина ви казвам, ако не се измените и не станете подобни на това дете, малко ще напреднете в Царството Небесно. Този, който се смири подобно на това дете, ще стане най-великият в Царството Небесно. И който приема такова дете, приема. Мен. Този, който приема мен, приема този, който ме е изпратил. Ако искате да бъдете първи в царството, стремете се да споделите тези благи истини със своите събратя в плът. Но ако някой накара един от тези мълчугани да се спъне, по-добре би било, ако на шията му качат воденичен камък и го хвърлят в морето. Ако нещата, които правите с ръцете си, или тези, които виждат очите ви, пречат на вашия напредък в царството, пожертвайте своите скъпоценни идоли, защото по-добре е да влезете в царството без много любими вещи, отколкото да се държите за тези идоли и да се окажете извън пределите на царството. Но преди всичко, внимавайте да не презирате никого от тези мълчугани, защото техните ангели винаги виждат ликовете на небесното воинство. 1.5.8.8.2.1761.3 Когато Исус замлъкна, те седнаха в лодката и заплаваха към другия бряг, към Емагадан. Книгата Орантия. Документ 158 части съдържание. Документ 160. Документ 159. Пътешествие в Декаполис. 1.5.9.0.1.1762.1 Когато Исус и 12-те пристигнаха в Емагаданския парк, те откриха, че ги очаква група от почти 100 евангелисти и ученици, включително женският корпус, които бяха готови веднага да тръгнат на път, да учат и проповядват в Декаполис. 1.5.9.0.2.1762.2 Тази сутрин, в четвъртък, 18 август, учителят свика своите последователи и повели на всеки апостол да си вземе за ортак един от 12-те евангелисти и заедно с останалите евангелисти да се отправят на 12 групи в градовете и селата на Декаполис. Той се разпореди женският корпус и останалите ученици да останат с него. Исус отдели за това пътешествие 4 седмици, като инструктира своите последователи да се върнат в Емагадан не по-късно от петък, 16 септември. Той обеща, че често ще ги навестява. В течение на месец тези 12 групи се трудиха в Гераса, Гамала, Хипос, Сеафон, Гадара, Абила, Едраи, Филаделфия, Есевон, Диум, Скитопол и много други градове. За цялото това пътешествие не стана нито едно чудодейно изцеление или друго свръхестествено събитие. 1. Проповедта за прошката. 1.5.9.1.1.1762.3 Една вечер в Хипос, в отговор на въпрос на ученик, Иисус посвети своя урок на темата за прошката. Учителят каза. 1.5.9.1.2.1762.4 Ако добрият човек има 100 овце и една от тях се е отлъчила от стадото, нима той няма да остави веднага 99-те и да отиде да търси тази, която се е отлъчила от стадото. И ако той е добър пастир, нима няма да продължава да търси изгубилата се овца, докато я намери. А след това, когато пастирът намери своята овца, той я взема на рамо и радостно си отива вкъщи, като вика на своите приятели и съседи, порадвайте се с мен, защото намерих своята изгубена овца. Казвам ви, че на небесата повече се радват на един каещ се грешник, отколкото на 99 праведника, които не се нуждаят от покаяние. Наистина, моят небесен отец не желая дори и едно от неговите малки деца да се заблуди, още по-малко да загине. Във вашата религия Бог може да приеме каещи се грешници, в Евангелието за царството отецът отива да ги търси, още преди те сериозно да се замислят за разкаяние.
1.59.1.3.1762,5 Небесният баща обича своите деца, затова и вие следва. Да се учите да се обичате един друг. Небесният баща ви прощава. Вашите грехове, затова и вие трябва да се учите да си прощавате един. На друг. Ако твоят брат се греши против теб, отиди при него и тактично, търпеливо му обясни в какво е неговата простъпка. И направи всичко това насаме с него. Ако той те изслуша, ти си спечелил своя брат. Но ако твоят брат не поиска да те изслуша, ако продължава да упорства в своето заблуждение, отново отиди при него, вземайки със себе си един или двама общи другари, за да имаш двама или даже трима свидетели, които биха могли да потвърдят твоето изявление и да се убедят в това, че си се отнесъл справедливо и милосърдно към своя съгрешил брат. Ако той не пожелае да слуша твоите братя, ти можеш да разкажеш за всичко на богомолците и след това, ако той откаже да чуе събратята си, нека те предприемат това, което сметнат за нужно, нека такъв непокорен събрат бъде изгонен от царството. Макар че не можете да поемете съда над душите на своите другари и макар че не можете да прощавате грехове или да се опитате да си присвоите тези права, които принадлежат само на небесните наблюдатели, на вас е поверено поддържането на мирския порядък в царството земно. Макар че не можете да се намесвате в божествените разпореждания, засягащи вечния живот, вие ще решавате етическите проблеми в тази степен, в която те се отнасят до мирското благополучие и братство на земята. Затова по всички въпроси, отнасящи се до порядъка в братството, каквото решите на земята, ще бъде признато на небето. Макар че сте неспособни да решите вечната участ на индивида, вие можете да приемате закони, засягащи поведението на групата, защото ако двама или трима от вас постигнат съгласие относно което идея от тези неща и ме помолят, то ще бъде направено за вас, стига вашата молба да не противоречи на волята на моя небесен отец. И всичко това ще бъде вярно завинаги, защото където двама или трима вярващи се съберат заедно, там, сред тях, съм и аз. 1.59.1.4.1763,1 Симон Петър беше апостолът, който ръководеше тружениците в Хипос, и чувайки тези думи на Исус, той попита, Господи, ако моят брат греши против мен, колко пъти трябва да му прощавам? До 7 пъти ли? И Исус отговори на Петър, не само до 7, а до 70 пъти по 7. Затова Царството Небесно може да се уподоби на царя, който искал да събере дълговете си от своите слуги. И когато те започнали да се разплащат с него, при него довели първия слуга, който признал, че дължи на своя цар 10 000 таланта. Оправдавайки се с това, че преживява тежки времена, царският придворен му казал, че няма с какво да заплати своя дълг. И господарят заповядал да се конфискува цялата му собственост и да се продадат неговите деца, за да може той да се разплати. Чувайки жестоката заповед на царя, старшият слуга паднал ничком пред него и започнал да се моли царят да се смили над него и да му даде повече. Време е, като казал, господарю, потърпи малко и ще се разплатя с теб. И когато царят погледнал този нехаен към задълженията си слуга и неговото семейство, той се съжалил над него. Заповядал да го пуснат и му опростил целия дълг. 1.59.1.5.1763,2 и този старши слуга, получил по такъв начин милост и прошка от царя, се върнал към своите дела и, намирайки един от своите подчинени, който му дължал само 100 динария, го хванал за гърлото и казал, плати ми всичко, което ми дължиш. И тогава този млад слуга паднал ничком пред него и, умолявайки го, казал, потърпи и аз скоро ще ти платя всичко, което ти дължа. Но вместо да прояви милосърдие, по-старият слуга повелил да го хвърлят в тъмница и да го държат там, докато не заплати своя дълг. Когато другите слуги видели какво станало, те така се огорчили, че отишли и разказали всичко на своя господар и повелител царя. Като узнал за постъпката на своя старши слуга, царят повикал при себе си този неблагодарен и злопаметен човек и казал, подъл и негоден роб. Когато ти искаше съчувствие, аз великодушно ти простих целия дълг. Защо ти не си помилвал своя другар така, както аз помилвах теб? И разгневявайки се, господарят дал неблагодарния старши слуга на тъмничарите, за да го държат там до тогава, докато не върне целия дълг. Така и милосърдието на Отеца Небесен ще бъде пощедро към тези, които великодушно проявяват милосърдие към своите ближни. Как можете да идвате при Бога, молейки за снисхождение към своите недостатъци, когато сте готови да накажете своите братя за това, че те са виновни за същите човешки слабости? Аз ви казвам, вие получихте даром благите дарове на царството, за това даром ги отдавайте на своите земни събратя. 1.59.1.6.1764,1 Така Исус разкри опасността и показа несправедливостта от това, да съдиш своите ближни. Разбира се, необходимо е да се поддържа дисциплината и да се извършва правосъдие, но в решаването на всички такива въпроси трябва да преобладават мъдростта на братството.
Исус даряваше със законодателна и юридическа власт групата, а не индивида. Но и тази власт, с която е дарена групата, не трябва да се използва като лична власт. Винаги съществува опасност произнесената от индивида присъда да бъде извратена от предубеждения или изкривена от страст. Груповото съдене може с по-голяма вероятност да изключи опасността и да отстрани несправедливостта, изхождащи от личното пристрастие. Исус винаги се стремеше да сведе до минимум факторите несправедливост, отплата и мъст. 1.5.9.1.7.1764.2 изразът 77, използван като пример за милосърдие и снисходителност, беше взет от писанията, има се предвид тържествуващият възглас на Ламех, когато видял желязното оръжие на своя син Тувалкаин, сравнявайки това посъвършено въоръжение с оръжието на своите врагове. Ламех възкликнал, ако за невъоръжение Каин е отмъстено 7 пъти, то за мен сега ще бъде отмъстено 77 пъти. 2. Непознатият проповедник. 1.5.9.2.1.1764.3 Иисус тръгна за Гамала за среща с Йоан и с тези, които работеха с него на това място. Вечерта, след срещата, на която Иисус отговаряше на въпроси на присъстващите, Йоан му каза, «Учителю, аз вчера ходих в Астарот, за да се видя с човек, който учи от Твое име и даже твърди, че е способен да изгонва бесове. Този човек никога не е бил с нас и не е наш последовател, затова му забраних да се занимава с това». Тогава Иисус му каза, «Не му забранявай». Нима не разбираш, че Евангелието за царството скоро ще се провъзгласява по целия свят. Нима мислиш, че всички вярващи в Евангелието ще се подчиняват на твоето ръководство. Радвай се, че това учение вече е излязло извън. Пределите на нашето лично влияние. Нима не виждаш, Йоан, че тези, които открито заявяват, че извършват велики дела в мое име, трябва в крайна сметка да поддържат нашето дело. Едва ли те ще побързат да злословят за мен? Сине мой, в такива дела за теб би било по-добре да смяташ, че този, който не е против нас, е за нас, в бъдещите поколения много нетвърде достойни хора ще извършат от мое име много странни неща, но аз няма да им забраня. Казвам ти, че ако на жадуващата душа дадат поне една чаша студена вода, такова служене на любовта никога не остава незабелязано от посланиците на Отеца. 1.5.9.2.2.1764.4 Това указание много смути Йоан. Нима той не беше чувал учителя да казва, който не е с мен, е против мен. И той не разбра, че в дадения случай Исус имаше предвид личната връзка на човека с духовните учения за царството, докато в предишния случай говореше за външните и широки социални връзки на вярващите, отнасящи се към въпросите на административния контрол. Подчинение, осъществявано от една група вярващи над други групи, които в резултат ще образуват всемирното братство. 1.5.9.2.3.1765.1, но Йоан често си спомняше този случай във връзка с своя последвал труд в името на царството. При все това апостолите нерядко се обиждаха на онези, които се осмеляваха да учат от името на Исус. На тях винаги им се струваше неуместно, че тези, които нито веднъж не бяха седели в краката на Исус, се осмеляваха да учат от Негово име. 1.5.9.2.4.1765.2 човекът, на когото Йоан забрани да учи и да се труди. Името на Исус не послуша апостолската заповед. Той продължаваше да се труди, сякаш нищо не е ставало, и преди да тръгне към Месопотамия остави след себе си вканата множество вярващи. Този човек, Аден, повярва в Исус след разказа на Лудия, когато Исус изцели край Хереса и който твърдо повярва, че мнимите зли духове, които учителят е изгонил от него, са влезли в свинете и са ги накарали да се хвърлят от стръмната скала към своята гибел. 3. Наставлението за учителите и вярващите. 1.5.9.3.1.1765.3 Федрей, където се трудеха Тома и неговите другари. Иисус прекара една нощ и в хода на вечерните обсъждания формулира принципите, от които трябва да се ръководят проповедниците на истината и които трябва да въодушевяват всички, които учат на Евангелието за царството. В кратко изложение на съвременен език Иисус учеше следното. 1.5.9.3.2.1765.4 Винаги уважавайте личността на човека. Никога не следва да се домогвате до праведни цели с сила, духовни победи се постигат само с духовно могъщество. Това предписание против възползването от материални въздействия се отнася и до физическата, и до психическата сила. Съкрушителните аргументи и умственото превъзходство не трябва да се използват за принуда на мъжете и жените за встъпване в царството. Не следва да се съкрушава човешкият разум само с убедителността на логиката или да бъде държан той в благоговеен страх чрез изострено красноречие. Макар че е невъзможно напълно да се изключат емоциите като фактор в взетите от хората решения, тези, които се стремят да помогнат на делото за царството, не следва пряко да апелират към емоциите в своите учения. Обръщайте се непосредствено към Божествения дух,
пребиваващ в разума на хората. Не призовавайте към страх, жалост или само към едните чувства. Обръщайки се към хората, бъдете честни, проявявайте самообладание и правилна сдържаност, демонстрирайте надлежното уважение към личността на своите ученици. Помнете моите думи, виж, аз стоя на вратата и чукам, и ако някой отвори вратата, ще вляза. 1.5.9.3.3.1765.5. Водейки хората в царството, не намалявайте и не ги лишавайте от самоуважение. Докато излишното самоуважение може да унищожи правилната смиреност и да доведе до тщеславие, самонадеяност и високомерие, загубата на самоуважение често води до парализиране на волята. Задачата на това евангелие е да възроди самоуважението в тези, които са го загубили, и да го обуздае в тези, които го имат. Не допускайте грешката да се занимавате само с осъждане на заблужденията в живота на своите ученици, не забравяйте за великодушното признание на най-похвалното в техния живот. Помнете, че аз няма да се спра пред нищо, за да възстановя самоуважението в тези, които са го изгубили и които действително желаят да си го върнат. 1.5.9.3.4.1765.6. Внимавайте да не засягате самоуважението на плахите и боязливи души. Не превръщайте моите простодушни братя в обект на вашия сарказъм. Не бъдете цинични по отношение на моите обхванати от страх деца. Безделието е разрушително за самоуважението, затова призовавайте своите събратя винаги да бъдат дейни в избраните от тях. Занятия и не жалете сили да осигурите работа на тези, които се окажат без работа. 1.5.9.3.5.1766.1. Не опетнявайте себе си с такива недостойни приеми. Като опити да изплашите мъжете и жените и по такъв начин да ги накарате да влязат в царството. Любещият баща не принуждава своите деца със страх да се подчиняват на неговите справедливи изисквания. 1.5.9.3.6.1766.2. Някога децата в царството ще разберат, че силните емоции не са равнозначни на подбудите на Божествения дух. Ако човекът усеща силна и необичайна подбуда да направи нещо или да отиде на определено място, това незадължително означава, че такива пориви са повели на вътрешния дух. 1.5.9.3.7.1766.3. Предупреждавайте всички вярващи за граничната полоса на противоречията, която е необходимо да се премине при прехода от живота в плът към по-висок живот в духа. Тези, които изцяло се намират в пределите на всяко от тези нива, в значителна степен са избавени от противоречия и смущения, но на всички хора е съдено да изпитат по-голяма или по-малка неувереност в течение на преходния период между две нива на живота. Встъпвайки в царството. Вие не можете да избегнете свързаната с него отговорност или да се отклоните от налаганите от него задължения. Но запомнете, яремът на Евангелието е лек, а бремето на истината – тежко. 1.5.9.3.8.1766.4. Светът е пълен с гладни души, които гинат, макар че хлябът на живота е редом с тях. Хората умират в търсенето на същия този Бог, който живее в тях самите. С тъга в сърцето и тежест в краката те търсят съкровищата на царството, докато живата вяра се намира редом с всеки от тях. Вярата за религията е това, което е. Платното за кораба, че прибавя сили, без да утежнява с бремето на живота. На встъпващите в царството предстои само една борба, благотворната борба на вярата. Вярващият води само едно сражение, сражение със съмнението, неверието. 1.5.9.3.9.1766.5. Проповядвайки Евангелието на царството, вие просто се учите да дружите с Бога. И това братство ще привлича както мъже, така и жени, защото и едните, и другите откриват, че то най-точно отговаря на свойствените им стремежи и идеали. Казвайте на моите деца, че аз съм не само мек към техните чувства и търпелив към техните слабости, но че съм също така безпощаден към греха и нетърпим към порока. Аз действително съм кротък и смирен в присъствието на моя отец, но съм също толкова безпощадно неумолим към преднамерените злодеяния и греховно въставане против волята на моя небесен отец. 1.5.9.3.1.0.1766.6. Не трябва да изобразявате вашия учител като страдалец. Бъдещите поколения ще познаят също така и лъчезърността. На нашата радост, пълнотата на нашето благоволение и вдъхновението. На нашето добронравие. Ние излизаме с проповедта за благата вест, която заразява със своята преобразуваща сила. В нашата религия пулсират нов живот и нови ценности. Тези, които приемат това учение, се изпълват с радост и в своите сърца усещат потребност да се радват вечно. Все по-голямото усещане за щастие е неизменна участ на тези, които не се съмняват в Бога. 1.5.9.3.1.1.1766.7. Учете всички вярващи да не разчитат на крехките опори на лъжливото съчувствие. Не можете да придобиете силен характер, жалейки самия себе си, честно се стремете да избягвате лъжливото.
Въздействие на обикновеното другарство в нещастието. Предлагайте съчувствие на мъжествените и храбрите, въздържайте се от прекомерна жалост към тези страхливи души, които вяло се съпротивляват на жизнените изпитания. Не предлагайте утешение на тези, които се предават, без да влизат в борба със своите трудности. Не съчувствайте на своите ближни само заради това, че те на свой ред съчувстват на вас. 159.3.12.1766.8. Когато веднъж моите деца придобият увереност в присъствието на Божествения дух, тази вяра ще разшири разума, ще облагороди душата, ще укрепи личността, ще повиши щастието, ще задълбочи духовното постижение и ще усили способността им да обичат и да бъдат любими. 159.3.1.3.1767.1. Учете всички вярващи, че тези, които влязат в царството, не се освобождават с това от временните нещастия или от природните катастрофи. Вярата в Евангелието не може да предотврати бедата, но тя ви позволява да не се бойте, когато бедата действително ви настигне. Ако имате смелост да вярвате в мен и беззаветно да вървите след мен, то това означава, че заставате на път, необратимо водещ ви към неприятности. Аз не ви обещавам да ви избавя от нещастия и беди, но действително ви обещавам да ги премина заедно с вас. 159.3.1.4.1767.2 и на много друго научи Исус тази група вярващи, преди те да отидат да си легнат. Онези, които чуха тези думи, ги пазеха в своите сърца и често ги привеждаха в назидание на апостолите и учениците, които не бяха заедно с тях този ден. 4. Разговорът с Натанаил. 159.4.1.1767.3. След това Исус се отправи към Абила, където се трудеха Натанаил и неговите другари. На Натанаил не му даваха покой някои изказвания на Исус, които, както му се струваше, намаляваха авторитета на признатите свещени писания на юдеите. Затова тази вечер, след обичайния час за въпроси и отговори, Натанаил отведе Исус настрани и попита: «Учителю, можеш ли да ми довериш истината за писанията? Виждам, че ти ни учиш само на няколко свещени книги, по мое мнение най-добрите, и предполагам, че отхвърляш ученията на равините, че думите на закона са думи на самия Бог, били в Бога на небесата още преди Авраам и Мойсей. В какво се заключава истината за писанията?» Чувайки този въпрос на своя смутен апостол, Исус отговори: 159.4.2.1767.4. Натанаил, ти направи правилен извод, моето отношение към писанията се отличава от отношението на равините. Аз ще поговоря с теб за това, при условие, че няма да предаваш нашия разговор на своите събратя, не всички от които са готови да приемат това учение. Думите от закона на Мойсей, както и ученията на писанията, не съществуваха преди Авраам. Едва неотдавна писанията бяха събрани в този вид, в който те са ни известни сега. Наред с най-добрите от най-възвишените помисли и стремежи на еврейския народ, те съдържат и много неща, които по никакъв начин не отразяват характера и ученията на Небесния Отец, затова аз съм принуден да събирам на парченца от най-добрите учения тези истини, които трябва да се използват за Евангелието за Царството. 159.4.3.1767.5. Тези писания са творения на хората. Някои от тях бяха хора свети, други – не твърде свети. Ученията от тези книги отразяват възгледите и нивото на просветеност на епохите, в които те се появиха на света. От гледна точка на разкриването на истината, последните от тях са по-достоверни, отколкото първите. Писанията са несъвършени и са изцяло човешки творения, но не се съмнявай, сега те действително представляват най-добрата в света сбирка на религиозна мъдрост и духовни истини. 159.4.4.1767.6. Много от книгите не бяха написани от тези хора, на които се приписват, но това в никаква степен не намалява ценността на съдържащите се в тях истини. Ако разказът за Йона не беше факт и даже ако Йона беше измислено лице, дълбоката истина на това повествование, любовта на Бога към Ниневия и така наречените езичници, не би загубила своята ценност в очите на всички тези, които обичат своите събратя. Писанията са свещени, защото те отразяват мислите и постъпките на хората, търсещи Бога и разкриващи в тези книги своите най-висши представи за праведност, истина и святост. Писанията съдържат много, твърде много от това, което е истинско, но в светлината на днешното учение ти знаеш, че много в тези произведения дава невярна представа за Небесния Отец, любещия Бог, когато аз дойдох да разкрия на всички светове. 159.4.5.1768.1. Натанаил, никога нито за миг не си позволявай да вярваш на тези места от писанията, където се казва, че Бог е изпратил твоите предци в бой за унищожаване на техните врагове, мъже, жени и деца. Подобни истории са измислени от хора, и то хора на особено свети, те не са Словото Божие. Писанията винаги са отразявали и винаги ще отразяват интелектуалното, нравствено и духовно ниво на техните създатели.
Нима не си обърнал внимание на това, как представите за Яхве стават все по-прекрасни и възвишени от една книга на пророците на друга, от Самуил до Исея. И ти трябва да помниш, че писанията са предназначени за религиозно възпитание и духовно ръководство. Техните автори не са били историци или философи. 1.5.9.4.6. 1768,2. Най-прискърбена е не просто погрешната идея за абсолютното съвършенство на писанията и непогрешимостта на техните учения, а объркващото погрешно тълкуване на тези свещени трудове, сковано от традициите на иерусалимски книжници и фарисеи. И сега те ще използват както доктрината за бълготровеността на писанията, така и своите лъжливи тълкувания на тези книги в решителен опит да дадат отпор на новите учения на Евангелието за Царството. Натанаил, винаги помни, че отецът никога не се ограничава с разкриването на истината пред някакво поколение или някой отделен народ. Много искрени търсачи на истината са били и ще продължават да бъдат обърквани и обесърчавани от тези доктрини за съвършенството на писанията. 1.5.9.4.7. 1768,3. Силата на истината се заключава в същия този дух, който пребивава в нейните живи въплъщения, а не в мъртвите думи на помалко просветените хора от идното поколение, на които привидно е било спуснато вдъхновение свише. И даже ако животът на тези свети хора от древността беше изпълнен с божествено вдъхновение и духовност, това не означава, че и техните думи са били спуснати свише. Днес ние не записваме ученията на това Евангелие на Царството, за да не може, когато мен няма да ме няма, вие набързо да се разделите на всевъзможни групи борци за истината поради различното тълкуване на моите учения. За това поколение ще бъде по-добре, ако ние живеем тези истини, като избягваме да ги записваме. 1.5.9.4.8. 1768,4. Добре запомни моите думи, Натанаил, нищо от това, което се е докоснало до човешкото естество, не може да се смята за непогрешимо. Макар че човешкият разум действително е способен да излъчва сиянието на божествената истина, такова сияние винаги ще бъде само относително чисто и само отчасти божествено. Създанието е способно да се стреми към непогрешимост, но само създателите го притежават. 1.5.9.4.9. 1768,5. Но най-голямото заблуждение в ученията за писанията е доктрината, че те са тайна, запечатана с 7 печата, а тяхната мъдрост смеят да тълкуват само най-добрите умове на народа. Ако нещо държи откровенията на божествената истина зад 7 печата, то това е само човешкото невежество, фанатизмът и тесноградата нетърпимост. Само предразсъдъците отслабват светлината на писанията, само суеверията я помрачават. Лъжливият страх на светостта лиши религията от такъв защитник като здравия смисъл. Страхът пред авторитета на свещените писания на миналото не позволява на днешните искрени души да приемат новата светлина на Евангелието, същата тази светлина, която позналите Бога хора от другите поколения толкова трепетно мечтаха да видят. 1.5.9.4.1.0. 1769,1. Но най-печалното е това, че някои от учителите, провъзгласяващи светостта на такъв традиционализъм, знаят тази истина. Те в по-голяма или по-малка степен си дават сметка за ограничеността на писанията, но те са морални страхливци, интелектуално нечестни хора. Те знаят истината за свещените книги, но предпочитат да крият тези нарушаващи спокойствието факти от народа. Така те извращават и изкривяват писанията, превръщайки ги в ръководство по раболепно съблюдаване на дреболиите от всекидневния живот и дарявайки ги с власт за неща недуховни, вместо да се обръщат към свещените книги като към съкровищница на нравствена мъдрост, религиозно вдъхновение и духовно учение на богопозналите хора от други поколения. 1.5.9.4.1.1. 1769,2. Думите на учителя просветиха и потресоха Натанаил. Той дълго размишляваше за този разговор в дълбините на своята душа, но никому не каза за него чак до възнесението на Исус. И даже след това той се боеше да разкаже за всичко, в което го посвети учителят. 5. Позитивният характер на религията на Исус. 1.5.9.5.1. 1769,3. Във Филаделфия, където се трудеше Яков, Исус говореше на своите възпитаници за позитивния характер на Евангелието на Царството. Когато в хода на своите забележки той даде да се разбере, че в някои части на писанията е заключена повече истина, отколкото в другите, и призова своите слушатели да дават на своите души най-добрата духовна храна, Яков прекъсна учителя с въпроса: «Учителю, би ли бил добър да ни посъветваш как да избираме най-добрите откъси от писанията за нашето лично посвещение?» Иисус отговори: «Да, Яков, четейки писанията, търсете вечно истинските и божествено прекрасни учения». Ето няколко примера. 1.5.9.5.2. 1769,4. О, Господи, вложи в сърцето ми чистота. 1.5.9.5.3. 1769,5. Господ е мой пастир, аз няма да съм в нужда.
1.59.5.4.1769.6 Обичай ближния си като самия себе си. 1.59.5.5.1769.7 Защото аз съм Господ, твоят Бог, ще те държа за дясната ръка, казвайки, не бой се, аз ще ти помогна. 1.59.5.6.1769.8 И народите вече няма да се готвят за война. 1.59.5.7.1769.9 Това е характерно за метода, с помощта на който Исус ден след ден използваше по-доброто, което съществуваше в юдейските писания, за наставление на своите последователи и включване в проповедта на новото евангелие за царството. Другите религии също предлагаха идеята за близостта на Бога до човека, но именно Исус сравни Божията загриженост към човека с грижата на любящия баща за благополучието на зависещите от него деца и след това направи това учение крайъгълен камък в своята религия. Така практическото осъществяване на братството между хората стана неизбежно следствие от ученията за бащинството на Бога. Поклонението на Бога и служенето на човека станаха самата същност на неговата религия. Исус взе всичко най-добро от еврейската религия и я превърна в достойна рамка за новите учения на Евангелието за царството. 1.59.5.8.1769.10 Исус вдъхна в пасивните доктрини на еврейската религия духа на активното действие. Вместо негативното съответствие с ритуалните изисквания, Исус призова към позитивни действия за това, което изискваше неговата нова религия от приелите хора. Религията на Исус се състоеше не само във вярване в изискванията на Евангелието, но и в действително изпълнение на това, което Евангелието изискваше. Той учеше не на това, че същността на неговата религия се свежда до обществено служене, а по-скоро на това, че общественото служене е едно от най-верните следствия от притежаването на дух от страна на истинската религия. 1.59.5.9.1770.1 Исус, без да се колебае, използваше най-добрата половина от някоя книга на писанията, отхвърляйки по слабата нейна част своя велик призив, обичай ближния си като самия себе си, той взе от тези писания, където се казваше, не отмъщавай на децата на своя народ, но обичай ближния си като самия себе си. Исус използва позитивната част от този отказ и отхвърли негативната част. Той беше противник и на негативното или чисто пасивно непротивене на злото. Той казваше, когато врагът те удари по дясната буза, не стой онемял и покорен, а се отнеси към това позитивно и подложи и дясната, което означава, направи всичко, което можеш, за да отведеш своя заблудил се брат от пътя на злото и да изведеш на най-добри пътища праведния живот. Исус изискваше от своите последователи положителна и енергична реакция на всяка жизнена ситуация. Да подложиш и другата си буза или да извършиш всяко друго сходно действие, означава да проявиш инициатива, което изисква енергично, активно и мъжествено изразяване на личността на вярващия. 1.59.5.1.0.1770.2 Исус призоваваше своите последователи не към негативно подчинение на оскърбленията на тези, които са способни преднамерено да се стремят да използват зло към практикуващите непротивене в името на своите интереси, а към мъдрост и съобразителност, способност бързо и позитивно да отговаряш с добро на злото в стремежа си да победиш злото с добро. Помнете, че истинското добро неизменно е посилно от най-пагубното зло. Исус учеше на позитивен критерий за праведност, ако някой иска да бъде мой ученик, за да ме следва, трябва да забрави за собствените си желания и всеки ден в пълна степен да изпълнява своите задължения. Такъв живот водеше и самият той, тъй като той ходеше, творейки добро. И този аспект на Евангелието беше обилно илюстриран с много притчи, които Исус по-късно разказваше на своите последователи. Той никога не подбуждаше своите привърженици да се справят пасивно със своите задължения. Обратно, призоваваше ги. Достойно, енергично и въодушевено да изпълняват пълната мярка на своите човешки задължения и божествени привилегии в Царството Божие. 1.59.5.1.1770.3 Когато наставляваше своите апостоли и им казваше, че ако несправедливо им отнемат връхната дреха, те трябва да отдадат и другата си дреха, Исус имаше предвид не толкова буквално още една връхна дреха, колкото идеята за извършване на нещо позитивно с цел да спаси оскърбителя, вместо древния съвет да отмъсти око за око и така нататък. Исус изпитваше отвращение както към идеята за отмъщение, така и към това да станеш само пасивен страдалец или жертва на несправедливостта. В дадения случай той им посочи три начина за борба и съпротива спрямо злото. 1.59.5.1.2.1770.4.1 Да отговориш на злото със зло позитивен, но неправеден метод. 1.59.5.1.3.1770.5.2 Да търпиш злото без оплаквания и съпротивляване. Чисто негативен метод. 1.59.5.1.4.1770.6.3
Да отговаряш с добро на злото, позитивен и. Праведен метод. 1.5.9.5.1.5.1770.7. Веднъж един от апостолите попита, учителю, как да постъпя, ако непознат ме накара да нося неговия товар една миля. Исус отговори, не сядай, въздишайки за помощ и едновременно кълнейки в душата си непознатия. Праведността не се поражда от такова пасивно отношение. Ако си неспособен да измислиш нещо подействено и позитивно, можеш поне да носиш товара и втора миля. Това със сигурност ще отправи предизвикателство към неправедния и нечестив непознат. 1.5.9.5.1.6.1770.8. Евреите и порано знаеха за Бога, който прощава накаещите се грешници и се старае да забрави за техните простъпки, но едва с идването на Исус хората узнаха за Бога, който търси заблудили се овце, който поема инициативата да търси грешници и се радва, когато вижда, че те искат да се върнат в дома на Отеца. Тази позитивна тема в религията на Исус обхващаше и неговите молитви. И той обърна негативното златно правило в позитивен призив към човешката справедливост. 1.5.9.5.1.7.1771.1. Във всички свои учения Исус избягваше от отвличащите детайли. На него му беше чужд цветистият език и той никога не прибягваше към чисто поетическа образност, основана върху играта на думи. Като правило той изразяваше сложни идеи с прости думи. Привеждайки примери, Исус изменяше общоприетото значение на много думи, такива като сол, закваска, рибен улов и малки деца. Той изключително ефективно използваше антитезата, сравнявайки минутата с вечността и така нататък. Неговите образи поразяваха, като например, слепецът, който води слепия. Но най-голямата сила на това нагледно учение се заключава в неговата естественост. Исус пусна философията на религията от небесата на земята. Той описваше насъщните потребности на душата с новото проникновение и новото посвещение в любовта. 6. Завръщането в Емагадън. 1.5.9.6.1.1771.2.4-седмичната мисия в Декаполис премина успешно. Стотици хора бяха приети в царството, а апостолите и евангелистите придобиха ценен опит, доколкото им се наложи да работят без онова вдъхновение, което даваше непосредственото присъствие на Исус. 1.5.9.6.2.1771.3, както предварително беше уредено, в петък, 16 септември, всички труженици се събраха в Емагаданския парк. В събота се състоя съвет, в който взеха участие повече от 100 вярващи, всестранно обсъждайки по-нататъчните планове за работа по установяване на царството. На съвета присъстваха куриерите на Давид, които съобщиха за положението на вярващите в Юдея, Самария, Галилея и прилежащите райони. 1.5.9.6.3.1771.4. По това време малцина от последователите на Исус разбираха огромната ценност на услугите, оказвани от корпуса на куриерите. Те не само помагаха на вярващите в цялата Палестина да поддържат връзка един с друг, с Исус и апостолите, но в това тежко време изпълняваха също така и задълженията на събирачи на средства, и то не само за Исус и неговите съратници, но и в помощ на 12-те апостоли и 12-те евангелисти. 1.5.9.6.4.1771.5. Приблизително по това време Абнер пренесе центъра на своята дейност от Хеврон в Витлеем, който беше също така и опорен пункт на куриерите на Давид в Юдея. Благодарение на Давид Йерусалим и Витсаида бяха свързани с куриерската служба, при което сменящите се един друг куриери покриваха това разстояние за една нощ. Всяка вечер куриерите напускаха Йерусалим и, сменяйки се в Сейхарийски топол, пристигаха в Витсаида на следващата сутрин до закуска. 1.5.9.6.5.1771.6. Сега Исус и неговите апостоли планираха да си дадат една седмица почивка, преди да се приготвят за началото на последния етап от тяхната работа за благото на царството. Този отдих стана за тях последен, тъй като перейската мисия се изля в кампания от проповеди и обучения, която продължаваше чак до тяхното пристигане в Йерусалим, където станаха завършващите събития от земния път на Исус. Книгата Орантия. Документ 159 части съдържание. Документ 161. Документ 160. Родан от Александрия. 1.6.0.0.1.1772.1. Сутринта в неделя, 18 септември, Андрей съобщи, че за най-близката неделя не е запланувана никаква работа. Всички апостоли, освен Натанаил и Тома, се разотидоха по домовете си при своите семейства или да погостуват при приятели. Тази неделя Исус можа почти изцяло да посвети на отдих, но Натанаил и Тома прекараха много време в беседи с един гръцки философ от Александрия на име Родан. Малко преди това този грък стана последовател на Исус под въздействието на учението на един от съратниците на Абнер, дошъл с мисия в Александрия.
Сега Рудан си постави задачата да проведе своята философия в живота в съответствие с новите религиозни учения на Исус и той пристигна в Емагадън с надеждата да обсъди тези проблеми с учителя. Той също така се надяваше да чуе Евангелието непосредствено от първа ръка, от самия Исус или от един от неговите апостоли. Макар че учителят отказа да встъпи с Рудан в такава беседа, той любезно го прие и веднага се разпореди. Натанаил и Тома да го изслушат за всичко, което той има да им каже, и в отговор те му разказаха за Евангелието. 1. Гръцката философия на Рудан. 1601-1772,2 от ранно утро в понеделник Рудан започна своя цикъл от 10 обращения към Натанаил, Тома и групата от приблизително 20 вярващи, оказали се в Емагадън. В тези беседи, изразени на съвременен език в сбит и обобщен вид, се разглеждат следните идеи. 1601-1772,3 човешкият живот включва в себе си три велики движещи сили, инстинкти, желания и съблазни. Твърд характер, силна личност се придобива само за сметка на превръщането на естествения жизнен инстинкт в социалното изкуство на живота за сметка на преобразуване на ежеминутните желания в тези по-високи стремежи, които са способни да доведат до устойчиви постижения, докато в това време притегателната сила на ежедневното съществуване трябва да изхожда не от обичайните и познати хора, а от по-високите сфери на неизследваните идеи и на открити идеали. 1601-3-1772,4 Колкото по-сложна става цивилизацията, толкова по-трудно ще бъде да се овладява изкуството на живота. Колкото по-бързо протичат промените в социалните структури, толкова по-трудно ще бъде да се решава задачата по подобряването на характера. За да продължава прогресът, всеки 10 поколения от човечеството трябва отново да се учат на изкуството на живота. А ако изобретателността на човека доведе до това, че той още по-бързо повишава нивото на сложност на обществото, ще се наложи изкуството на живота да бъде овладява повторно доста по-често, може би всяко ново поколение. Ако еволюцията на изкуството на живота изостава от развитието на начините на съществуване, човечеството бързо ще се плъзне към простия жизнен инстинкт, удовлетворяване на съществуващите за момента желания. Така човечеството ще остане незрело, обществото няма да може да достигне пълна зрелост. 1601-4-1773,1 Социалната зрелост е еквивалентна на степента на готовност на човека да се откаже от удовлетворяване само на преходните и настоящи желания заради изпитването на тези висши влечения, стремежа към постигането на които донася чувството на подълбока удовлетвореност, присъща на последователното движение към неизменни цели. Но истинският признак на социалната зрелост е готовността на народа да се откаже от правото на мирен и спокоен живот в съгласие с поощряващите безделието стандарти, съблазънта на общоприетите вярвания и привични идеи, в полза на лишаващата от спокойствие и изискваща енергия съблазън, търсенето на неизследвани възможности в постигането на неразкрити цели, заключени в идеалистични духовни реалности. 1601-5-1773,2 Животните превъзходно се подчиняват на жизнения инстинкт, но само човекът е способен да достигне изкуството на живота, макар че голяма част от човечеството изпитва само присъщия на животните истински стремеж да живееш. Животните познават само тази сляпа и инстинктивна подбуда, човекът е способен да излезе извън пределите на този функционален природен инстинкт. Човекът е способен да избере живота на високо ниво на интелектуално изкуство и даже небесна радост и духовен възторг. Животните не се интересуват от смисъла на живота, затова те никога не се тревожат и не свършват живота си със самоубийство. Самоубийствата сред хората свидетелстват за това, че такива същества са се откъснали от чисто животинския стадий на съществуване, както и за това, че при такива хора познавателните усилия не са достигнали естетическото ниво на нравствения опит. На животните е неизвестен смисълът на живота, човекът не само притежава способността да осъзнава ценностите и да разбира значенията, но също така осъзнава и значението на значенията, осъзнава своето собствено постижение. 1601-6-1773,3 Когато хората се решават да се откажат от живот. Основан на природни инстинкти, в полза на живот, на когото е свойствено дразновението на изкуството и на определеността на логиката, те трябва да бъдат готови за сблъсък с проистичащите от тук опасности от емоционални загуби, конфликти, нещастия и неувереност, поне до придобиване на някаква интелектуална и емоционална зрелост. Обезкуражеността, безпокойството и леността са верни признаци на нравствена незрелост. Пред обществото стоят два проблема – постигане на зрелост на индивида и постигане на зрелост на човечеството. Зрелият човек скоро започва да гледа на всички останали смъртни с доброта и търпимост. Зрелите хора се отнасят към незрелите с любовта и участието, които изпитват родителите по отношение на своите деца. 1601-7-1773,4 Успешният живот е не нещо друго,
а изкуството на овладяване на надеждни методи за решаване на обичайни проблеми. Първата крачка при решаването на всеки проблем е да се открие трудността, да се изолира проблемът и откровено да се осъзнаят неговата природа и сложност. Огромната грешка се заключава в това, че ние се отказваме да признаем съществуването на жизнени проблеми, ако те пробуждат в нас дълбок страх. Така, когато признаването на нашите трудности влече след себе си понижаване на дълго подхранваното самомнение, признаването на собствената завист или отказ от коренили се предразсъдъци, обикновеният човек предпочита да се хваща за предишните илюзии за безопасност и привичното лъжливо чувство на увереност. Само смелият човек е готов откровено да признае и безстрашно да противостои на това, което се открива на честния и логически ум. 1608-1773,5 Мъдрото и ефективно решаване на всеки проблем изисква разумът да бъде освободен от предубеждения, страсти и всички други чисто субективни предразсъдъци, способни да попречат на безпристрастното разглеждане на реалните факти, съставляващи решавания проблем. Решаването на жизнени проблеми изисква мъжество и искреност. Само честните и смели индивиди са способни доблесно да преминат по сложния и объркан лабиринт на живота там, където може да ги отведе логиката на безстрашния разум. И това освобождаване на разума и душата никога не може да се постигне без движещата сила на разумното вдъхновение, граничещо с религиозен устрем. Необходима е притегателна сила на велик идеал, за да води човека към целта въпреки сериозните материални проблеми и многобройните интелектуални опасности. 1609-1774,1 Даже ако сте добре подготвени за сложните жизнени ситуации, вие едва ли можете да разчитате на успех, ако не сте надарени с тази мъдрост на разума и това обаяние на личността, които ще ви позволят да печелите от своите ближни искрена поддръжка и сътрудничество. Вие не можете да се надявате на осезаем успех в светската или религиозната дейност, ако не се научите да убеждавате своите ближни, да възтържествувате над тях. На вас просто са ви необходими такт и търпимост. 1601-1774,2 Но най-великият от всички методи за решаване на проблеми аз почерпих от Исус, вашия учител. Имам предвид това, с което той толкова често се занимава и на което толкова добре ви е научил, на уединението във вероисповедния размисъл. В този навик на Исус, неговите чести уединения за общуване с Небесния Отец, може да се открие не само метод за натрупване на силата и мъдростта, необходими в обичайните жизнени конфликти, но и начинът за извличане на енергия за решаване на повисши проблеми с нравствен и духовен характер. Но даже правилните методи за решаването на проблемите няма да могат да компенсират вродените дефекти на личността или да изкупят отсъствието на потребността от истинска праведност. 1601-1774,3 На мен ми направи дълбоко впечатление навикът на Исус периодически да се отделя, за да може в своето уединение да се предаде на разглеждане на жизнените проблеми, да попълни запасите от мъдрост и енергия за удовлетворяване на многобройните потребности от обществено служение, да укрепи и задълбочи висшата цел на живота с фактическо подчиняване на цялата личност на осъзнаването на връзката с божествеността, да се стреми да придобива нови и по-добри методи за приспособяване към постоянно изменящите се жизнени ситуации, да се здобие с тези принципни изменения и преобразуване на личните отношения на човека, които са толкова необходими за разширеното проникване във всичко достойно и реално, и да прави всичко това единствено за славата Божия, убедено шепнейки своята любима молитва, да бъде твоята воля, не моята. 1601-1712-1774,4 Тази вероисповедна практика на вашия учител дава отдиха, който освежава разума, просветлението, което вдъхновява душата, храбростта, която позволява на човека мъжествено да гледа в очите своите проблеми, разбирането на себе си, което унищожава изтощаващия страх, осъзнаването на съюза с божествеността, което дава увереност, даряваща на човека смелостта да бъде подобен на Бога. Вероисповедният отдих, или това духовно общуване, което практикува учителят, снема напрежението, отстранява конфликтите. И изключително много повишава съвкупните възможности на личността. Заедно с Евангелието на Царството цялата тази философия образува новата религия, както я разбирам аз. 1601-1713-1774,5 Предразсъдъците заслепяват душата, като не позволяват да види истината, а да се отстранят предразсъдъците е възможно само посредством искреното посвещение и поклонение на душата на всеобхватното дело, което включва в себе си всичките ви човешки събратя. Предразсъдъците са неотделими от егоизма. Предразсъдъците могат да бъдат унищожени, само ако се откажете от своята корист и я замените със стремежа да получиш удовлетворение от служенето на дело, което е не само повече от аз, а, но и повече от цялото човечество, търсенето на Бога, придобиването на божественост.
Признак на зрялата личност е такава трансформация на човешкото желание, при която то постоянно се стреми към осъзнаване на най-висшите и най-божествено реални ценности. 1601-1474,6 в постоянно изменящия се свят, в условията на еволюиращото социално устройство е невъзможно да се стремиш към неизменни и вкоренили се жизнени цели. Само този може да придобие устойчивост на личността, който е намерил и приел живия Бог като вечна цел на безкрайното постижение. Затова, за да пренесе целта от времето във вечността, от земята в рая, от човешкото ниво на божествено, се изисква човекът да се обнови, да се промени и отново да се роди, да стане възсъздадено дете на божествения дух, да се здобие с встъпване в братството на небесното царство. Всички философии и религии, не постигнали тези идеали, са незрели. Философията, която уча аз, заедно с Евангелието, което проповядвате. Вие представлява нова религия на зрелостта, идеал за всички. Бъдещи поколения. И това е така, защото нашият идеал е окончателен, непогрешим, вечен, всеобщ, абсолютен и безкраен. 1601-1575,1 Моята философия ме подбуди да търся истински постижимите реалности, целта на ценността. Но моята подбуда беше безпомощна, на моите търсения не достигаше движеща сила, моят стремеж страдаше от отсъствие на увереност в неговата вярна насоченост. И тези недостатъци бяха с лихва заместени от новото Евангелие на Исус с неговата подълбока проницателност, възвишени идеи и неизменни цели. И сега, без съмнения и опасения, аз мога чисто сърдечно да встъпя на вечния път. 2. Изкуството на живота. 1601-1775,2 Смъртните имат само два пътя за съвместен живот – материален или животински и духовен или човешки. Използвайки сигнали и звуци, животните са способни, в ограничен смисъл, да общуват едно с друго. Но такива форми на общуване не предават значения, ценности или идеи. Единственото различие на човека от животното се състои в това, че човекът е способен да общува със своите събратя посредством символи, които напълно определено се съотнасят с значенията, ценностите, идеите и даже идеалите. 1602-2-1775,3 Доколкото животните са неспособни да си съобщават едно на друго идеи, в тях не може да се развие личност. Човекът развива личност благодарение на такава способност да общува със своите ближни, да обменя както идеи, така и идеали. 1602-3-1775,4 Именно тази способност да общува и да се ползва от общи значения съставлява човешката култура и позволява на човека посредством социални обединения да създава цивилизации. Знанията и мъдростта се натрупват благодарение на способността на човека да предава тези достояния на следващите поколения. Така възникват културните видове човешка дейност, изкуство, наука, религия и философия. 1602-4-1775,5 Междучовешкото общуване, основано върху използването на символи, предопределя появата на социални групи. Най-ефективната от всички социални групи е семейството, на първо място – двамата родители. Личната привързаност е духовна връзка, която скрепява подобни материални съюзи. Такава плодотворна връзка е възможна и между двама души от един пол, което сериозно се потвърждава от предаността на истинските приятели. 1602-5-1775,6 Основани на дружба и взаимна привързаност – такива обединения подготвят за обществен живот и облагородяват, защото те насърчават и улесняват най-важните фактори, отнасящи се към висшите нива на изкуството на живота. 1602-6-1775,71 Взаимоизразяване и взаиморазбиране. Много благородни човешки пориви умират поради това, че остават неизслушани. Наистина, не е добре за човека да е сам. За развитието на човешкия характер е съвършено необходима и известна степен на признание и разбиране. Без истинска любов в семейството нито едно дете не може да достигне пълнотата на развитие на нормален характер. Характерът е нещо повече от единствено разум и нравственост. От всички обществени отношения, планирани за развиване на характер, най-ефективна и идеална е нежната и отзивчива дружба между мъжете и жените, обединени в разумно съпружество. Бракът с неговите многопланови отношения по най-добър начин е приспособен да пробужда тези ценни импулси и високи мотиви, които са незаменими за развиването на силен характер. Аз без колебания прославям такъв семейен живот, тъй като вашият учител мъдро е избрал взаимоотношенията на бащата и детето като крайъгълен камък на това. Ново Евангелие за царството. И такова несравнено, основано на родствените отношения общество, мъж и жена, заключени в нежните обятия на най-висшите идеали на времето, е толкова ценен. И радващ опит, че си струва всякаква цена, всяка жертва, която се изисква за притежаването му.
1602-7776,12. Съюзът на душите е мобилизация на мъдростта. Всеки човек рано или късно придобива определена представа за този свят и някаква визия за следващия. Сега, чрез съединяване на личностите, могат да се обединят тези възгледи на тленното съществуване и вечната перспектива. Така разумът на един човек увеличава своите духовни ценности за сметка на придобиване на значителна част от това, което е постигнато от други. По такъв начин хората обогатяват душата, обединявайки взаимните духовни владения. Така, с помощта на този метод, човек е способен да избягва извечната склонност да стане жертва на изкривените представи, предубедените мнения и ограничените съждения. Страхът, зависимостта и самомнението могат да се предотвратят само чрез приобщаване към разума на други хора. Аз ви обръщам внимание на факта, че учителят никога не ви изпраща да се трудите за разширяване на царството сами, той винаги ви изпраща на път по двойки. И тъй като вечната мъдрост е свръхснание, от тук следва, че съюзът на мъдростта, голямата или малка социална група, съвместно владее цялото знание. 1602-8-1776,23. Жизнен ентусиазъм. Изолацията води към изтощаването на енергийния запас на душата. Обединението със събратята е съвършено необходимо за възраждане на жизнелюбието и задължително за поддръжка на куража, необходим за воденето на сраженията, които са следствие от възхода на по-високи нива на живота. Дружбата усилва радостта от живота и прославя неговите победи. Човешките обединения, построени върху любовта и съкровеното общуване, помагат да се избави страданието от съпътстващата печал и в много освобождават лишенията от присъщата им мъка. Наличието на приятел усилва всяка красота и възвисява всяка добродетел. С помощта на разумни символи човекът е способен да извиква и разширява у своите приятели способността за фино възприятие. Едно от висшите достоинства на човешката дружба се заключава в тази сила и възможност за взаимно стимулиране на въображението. Огромната духовна сила е неотменима от съзнанието за беззаветно посвещаване на общото дело, взаимната преданост на космическото божество. 1602-9-1776,34. Усилена защита против всяко зло. Обединението на личностите и взаимната любов са надежна гаранция против злото. Трудностите, страданията, разочарованията и пораженията са поболезнени и обезкуражаващи, когато се понасят в самота. Обединението не преобразува злото в праведност, но то действително помага съществено за отслабване остротата на болката. Вашият учител каза, щастливи са скърбещите, ако редом има приятел, който е способен да ги утеши. Съзнанието за това, че живееш за благото на другите и че тези хора също живеят за твое благо, придава сили. Човекът чезне в изолация. Хората се обричат на разочарования, ако виждат само преходните процеси на времето. Когато истинското се отделя от миналото и бъдещето, то става дразнещо пусто. Достатъчно е едно мимолетно зърване на кръга на вечността, за да се пробуди в човека всичко най-добро и да го накара да покаже всичко, на което е способен. И когато в човека се пробужда всичко най-добро, той живее най-безкористен живот заради другите хора, такива като него обитатели на времето и вечността. 1602-10-1777,1, повтарям, такова оживяващо и облагородяващо обединение предполага идеални възможности за съпружески отношения на хората. Разбира се, много се постига и извън брака и в много случаи бракът се оказва неспособен да донесе нравствени и духовни плодове. Твърде често в брак встъпват тези, които търсят други, по-ниски ценности в сравнение с тези висши спътници на човешката зрелост. Идеалният брак трябва да стои на нещо по-устойчиво от колебанията на чувствата или изменчивостта само на половото влечение. Той трябва да се основава на истинската и взаимна лична преданост. И ако вие можете да създавате такива надежни и ефективни частички от човешко обединение, то в своята съвкупност те ще застанат пред света на прославената социална структура, цивилизацията на нравствената зрелост. Такова човечество ще може да пристъпи към частична реализация на идеала на вашия учител, мир на земята и добра воля сред хората. Макар че такова общество не би било съвършено или напълно свободно от зло, то като минимум би се приближило към устойчивостта, която е присъща на зрелостта. Три съблазните на зрелостта. 1603-1-1777,2 стремежът към зрелост е невъзможен без работа, а работата изисква енергия. Откъде да се вземат сили за всичко това? Физическите вещи могат да се приемат за нещо, разбиращо се от само себе си, но учителят добре каза, човек не може да живее само с хляб. Ако ни е дарено нормално тяло и относително добро здраве, ние трябва да преминем към търсене на тези съблазни, които ще действат като стимули, способни да пробудят дремещите в човека духовни сили. Исус ни научи, че в човека живее Бог,
Как в такъв случай можем да накараме човека да освободи тези свързани с душата божествени и безкрайни сили? Как да накараме хората да дадат път на Бога, за да може Той да се устреми напред, оживявайки при това нашите души, а след това да служи за просвещаване, възвисяване и благославяне на безкрайното множество други души? Как бих могъл аз с най-голям успех, навеки да пробудя тези скрити сили, дремещи в нашите души? В едно съм уверен, емоционалното възбуждение не е най-добрият духовен стимул. Възбудата не увеличава енергията, обратното, тя изтощава силите както на разума, така и на тялото. Откъде тогава постъпва енергията за тези велики дела? Вижте своя учител. Той даже сега се намира в планината, насищайки се със сила, докато ние тук губим енергия. Тайната на целия този проблем е в духовното общуване, в поклонението. От човешка гледна точка това е въпрос на съчетаване на съзърцанието и отмората. Съзърцанието съединява разума с духа, отпускането определя способността за духовна възприемчивост. И тази замяна на слабостта с сила, на страха, с кураж, на собствените желания, с волята на Бога, представлява поклонение. Най-малкото, такава е представата на философа. 1603-2-1777,3 честите повторения на такъв опит се превръщат в навик. И с времето стават привични, дават сили за поклонение и се превръщат в духовен характер, който в резултат се възприема от събратята ви като зряла личност. Отначало такива упражнения са трудни и отнемат много време, но когато станат привични, те едновременно носят отдих и икономисват време. Колкото по-сложно става обществото, толкова по-остра е нуждата от създаването от позналите Бога индивиди на правилни защитни методи за запазване и увеличаване на своята духовна енергия. 1603-3-1778,1 Друго условие за достигането на зрелост е съвместното приспособяване на социални групи към постоянното изменение на средата. Незрелият индивид извиква в своите събратя враждебно отношение към себе си, зрелият човек се домогва до дружеското участие на своите съратници и с това преумножава плодовете на собствените си усилия. 1603-4-1778,2 Моята философия ми казва, че има случаи, когато съм принуден воинствено да отстоявам своята представа за праведност, но аз не се съмнявам в това, че учителят като по-зряла личност е способен с лекота и изящество да постигне еднаква победа за сметка на своя плодотворен метод, основан на такт и търпимост. Твърде често в борбата за правда се оказва, че победителят и победеният търпят поражение. Вчера чух думите на учителя, ако на мъдреца е нужно да премине през затворена врата, той няма да започне да я чупи, а ще потърси ключ, с който може да я отвори. Твърде често ние влизаме в борба, само за да убедим себе си, че не ни е страх. 1603-5-1778,3 Това ново евангелие за царството оказва голяма помощ на изкуството на живота, предоставяйки нов и по-богат стимул към възвишен живот. То дава нова величествена цел, вис смисъл на живота. И тези нови концепции за вечна и божествена цел на съществуването сами по себе си са трансцендентални стимули, пробуждащи това по-добро, което е заключено във висшата същност на човека. На всеки връх на интелектуалната мисъл може да се намери отдих на разума, сила за душата и общуване за духа. От такива преимуществени позиции на висшия живот човекът е способен да преодолее материалните възбуждения, свойствени за пониските нива на мисълта, безпокойството, ревността, завистта, отмъстителността и гордостта на незрялата личност. Издигайки се високо, такива души се освобождават от множество срещащи се на пътя противоречия, поръждани от древни конфликти, благодарение на което придобиват свободата, необходима за осъзнаването на по-високите потоци, поръждани от духовните представи и небесно общуване. Но смисълът на живота трябва ревностно да се пази от съблазънта на лесните и преходни постижения, освен това човекът трябва да се възпитава така, че да стане възприемчив към зловещите опасности на фанатизма. 4. Уравновесеността на зрелостта. 1604-1-1778,4 Съсредоточавайки се върху постигането на вечните реалности, необходимо е да се погрижим и за удовлетворяването на потребностите на мирския живот. Макар че духът е наша цел, плътта си остава факт. Понякога предметите от първа необходимост сами ни попадат в ръцете, но обикновено ние трябва да се здобиваме с тях чрез своя труд. Двата основни проблема на живота са осигуряването на тленното съществуване и постигането на вечно спасение. Даже проблемът за средствата на съществуване не намира идеално решение без обръщане към религията. Тези два проблема са много индивидуални. Собствено казано, истинската религия не съществува отделно от индивида. 1604-2-1778,5 Ето основите на тленния живот, както ги виждам аз. 1604-3-1778,6-1
Добро физическо здраве. 1604-4-1778,72. Ясни и чисти мисли. 1604-5-1778,83. Способности и умения. 1604-6-1778,94. Благополучие, жизнени блага. 1604-7-1778,105. Способност да издържаш на поражения. 1604-8-1778,116. Култура, образование и мъдрост. 1604-9-1779,1. Даже физическите проблеми на телесното здраве и ефективност се решават по най-добър начин при разглеждане от религиозната позиция на учението на Исус. Тялото и разумът са място за пребиваване на дара на боговете, духа Божий, който става дух човешки. Така разумът на човека се превръща в посредник между материалните неща и духовните реалности. 1604-10-1779,2. За получаването на своя дял жизнени блага е необходимо. Абсолютно погрешно е да се предполага, че благополучието е награда за добросъвестния ежедневен труд. Оказва се, че с изключение на случаите на рядко и случайно придобиване на богатство, материалното възнаграждение на тленния живот протича по добре организирани канали и само тези, които имат достъп до тези канали, могат да разчитат на достойно възнаграждение за своя мирски труд. Бедността винаги трябва да бъде съдбата на тези, които търсят благополучие в изолирани и индивидуални канали. Затова най-важното условие на земното процъфтяване става мъдрото планиране. За успеха се изисква не само отдаденост на своето дело, но и функциониране на човека като участък от един от тези канали за материално благополучие. Ако сте лишени от мъдрост, вие можете да посветите на своето поколение предан живот и да останете без материално възнаграждение. Ако случайно сте получили достъп към потоците на богатството, вие можете да се къпете в разкош, не донасяйки никаква полза на своите събратя. 1604-11-1779,3. Способностите са онова, което наследявате, докато уменията са това, което придобивате. Животът е нереален за този, който е способен да изпълнява някакво дело както следва, професионално. Умението е един от истинските източници на получаваното от живота удовлетворение. Способността предполага дара на провидението, прозорливост. Не се оставяйте да бъдете излъгани от съблазнителни награди за нечестни постижения, бъдете готови упорито да се трудите, за да получите в последствие награда, неотменима част от честните усилия. Мъдрият е способен да различи средствата и целите, въобще прекомерното планиране на бъдещето разрушава висшето предназначение на това бъдеще. В търсенето на удоволствия трябва винаги да се стремите да бъдете не само потребител, но и производител. 1604-12-1779,4. Тренирайте своята памет така, че тя свято да пази укрепващите и достойни случаи от живота, които вие бихте могли да си изпълните пожелание за собствено удоволствие или за назидание. Така в себе си и за себе си създавайте хранилища на красота, добродетел и художествено великолепие. Но най-благородни от всички са скъпите на сърцето спомени за велики мигове на възвишена дружба. И всички тези пазени в паметта ценности оказват своето най-важно и възвисяващо действие при освобождаващото съприкосновение с духовното поклонение. 1604-13-1779,5. Но животът ще ви бъде в тежест, ако не се научите да посрещате неуспехите с достоинство. Съществува изкуството на поражението, което благородните души винаги овладяват. Вие трябва да се способни да губите, без да унивате, не трябва да се боите от разочарованията. Винаги без колебания признавайте поражението, не се опитвайте да го скриете зад лъжлива усмивка и лъчезарен оптимизъм. Неизменното провъзгласяване на успеха ласкае слуха, но техните крайни резултати ужасяват. Такъв метод е прекият път към създаване на свят на нереалност и към неизбежния крах на окончателно разочарование. 1604-14-1779,6. Успехът може да поражда мъжество и да укрепва увереността, но мъдростта идва само в опита от приспособяване към резултатите от собствените поражения. Този, който отдава предпочитание на оптимистичните илюзии вместо на реалността, никога няма да натрупа мъдрост. Само този, който гледа право в лицето фактите и ги съотнася с идеалите, е способен да постигне мъдрост. Мъдростта обхваща както факта, така идеала и с това спасява своите привърженици от двете безплодни крайности на философията, изключващия факт на идеализма и лишения от духовност материализъм.
Тези боязливи души, които са способни да продължават жизнената борба само с помощта на лъжливи илюзии за успех, са обречени на провал и поражение, защото в края на краищата те се пробуждат от сън, състоящ се от собствените им фантазии. 1604-15-1780,1 именно тук, изправяйки се лице в лице с неуспеха и приспособявайки се към пораженията, прозорливата далновидност ни оказва своето най-висше въздействие. Поражението е само частен случай, културен експеримент в процеса на придобиване на мъдрост, в опита на търсещия Бога човек, предприял това вечно начинание, каквото е изследването на Вселената. За такива хора поражението е само ново средство за постигане на по-високи нива на вселенската реалност. 1604-16-1780,2 в аспекта на вечността пътят на търсач на Бога може да се окаже изключително успешен, даже ако целият му опит на тленен живот изглежда пълен провал, при условие, че всеки неуспех обогатява културата с присъщата мъдрост и духовност. Не грешете, не. Бъркайте знанието, културата и мъдростта. В живота те са взаимосвързани, но представляват напълно различни духовни ценности. Мъдростта винаги подчинява знанието и възвисява културата. 5. Религията на идеала. 1605-1780,3 Вие ми казвахте, че вашият учител разглежда истинската човешка религия като опит за запознаване на индивида с духовните реалности. Аз винаги съм гледал на религията като на опит за реагиране на човека на нещо такова, което той смята за достойно за благословението и привързаността на цялото човечество. В този смисъл религията символизира нашата най-велика преданост към това, което съответства на низшата човешка представа за идеалите на реалността и пределния стремеж на нашия разум към вечните възможности на духовно постижение. 1605-2-1780,4 Когато хората реагират на религията в племенен национален или расов смисъл, това става, защото те не смятат за пълноценни хора онези, които не се отнасят към тяхната група. Ние винаги смятаме, че обектът на нашата религиозна преданост е достоен за почитанието на всички хора. Религията никога не се свежда само до интелектуални убеждения или философски разсъждения, религията винаги е била и винаги ще бъде способна да реагира на жизнени ситуации, тя е разновидност на поведението. Религията включва в себе си благоговейни мисли, чувства и действия по отношение на някаква реалност, която ние смятаме за достойна за всеобщо поклонение. 1605-3-1780,5 Ако нещо е станало религия във вашия опит, от само себе си се разбира, че вие вече сте станали активен проповедник на тази религия, тъй като предполагате, че висшата представа за вашата религия е достойна за поклонение на цялото човечество, на всички разумни същества във Вселената. Ако не сте активен мисионер-проповедник на своята религия, то вие се занимавате със самозаблуда. Наричайки религия това, което е само традиционно вярване или системна интелектуална философия. Ако вашата религия представлява духовен опит, обектът на вашето поклонение трябва да бъде всеобща. Духовна реалност и идеал на всички ваши одухотворени идеи. Аз наричам всички религии основани на страха, емоциите, традицията и философията, интелектуални религии, докато тези, които са основани на истински духовен опит, бих нарекал истински религии. Обектът на религиозна преданост може да бъде материален или духовен, истински или лъжлив, реален или нереален, човешки или божествен. Затова религиите могат да бъдат или благо, или зло. 1605-4-1780,6 Моралът и религията не съвпадат задължително. Ако в нравствената система се появи обект на поклонение, такава система може да стане религия. Религия, която престава да подтиква към безрезервна преданост и висша привързаност, може да се прероди в философска система или в морален кодекс. Това нещо, същество, състояние или ред на съществуване, или възможност за постижения, което представлява най-висш идеал за религиозна преданост и е обект на религиозна привързаност на тези, които се покланят, е Бог. С каквото име да наричат този идеал за духовна реалност, той е Бог. 1605-5-1781,1 Социалните характеристики на истинската религия се заключават в това, че тя неизменно се стреми да променя индивида и да преобразува света. Религията предполага съществуването на неразкрити идеали, които значително превъзхождат известни норми на етиката и морала, въплътени даже в най-развитите социални структури на най-зрелите институции на цивилизацията. Религията се стреми към неизвестни идеали, неизследвани реалности, свръхчовешки ценности, божествена мъдрост и истинско духовно придобиване. Истинската религия съответства на всичко това, всички останали вярвания са недостойни да се нарекат религия. Истинската духовна религия е невъзможна без висшия небесен идеал на вечния Бог. Религия без този Бог е изобретение на човека, човешка институция на безжизнени рационални вероучения и безсмислени емоционални церемонии.
Религията може да изисква като обект на своята привързаност велик идеал. Но такива идеали за несъществуващата реалност са непостижими, такива идеи са илюзорни. Единствените идеали, които е способен да постигне човек, са божествените реалности и безкрайните ценности, заключени в духовния факт на вечния Бог. 1.6.0.5.6.1781.2 Словото на Бога, идеята за Бога, в противоположност. На идеала за Бога може да стане част от всяка религия, независимо от това доколко наивна или лъжлива може да се окаже тази религия. И в ръцете на тези, които се придържат към нея, тази идея за Бога може да стане всичко, в което те изберат да я превърнат. Религията от по-ниско ниво формира своите представи за Бога в съответствие с естественото състояние на човека. Религиите на по-високо ниво изискват от човешкото сърце да се измени така, че да отговори на идеалите на истинската религия. 1.6.0.5.7.1781.3 Религията на Исус превъзхожда всички предшестващи представи за идеята за поклонението, тъй като той не само рисува своя отец като идеал за безкрайната реалност, но уверено провъзгласява, че този божествен източник на ценности и вечен център на Вселената е истински и лично постижим за всяко смъртно създание, което реши да влезе в Царството Небесно на Земята и с това да заяви за приемането на богосиновството и човешкото братство. Признавам, че това е най-висшата представа за религията от всички известни някога на света. И заявявам, че по-висша представа е невъзможна, защото това евангелие обхваща безкрайността на реалността, божествеността на ценностите и вечността на вечните постижения. Подобна концепция представлява постижението на опита на идеализма на висше и пределно ниво. 1.6.0.5.8.1781.4 Аз съм не само дълбоко заинтересуван от съвършените идеали на религията на вашия учител, изпитвам дълбоко вълнение, признавайки своята вяра в неговото утвърждаване на постижимостта на тези идеали за духовни реалности, че вие и аз можем да пристъпим към този продължителен и вечен подвиг вдъхновени от неговите уверения в несъмнеността на това, че с времето ще стигнем до вратите на рая. Братя мои, аз вярвам, че съм застанал на този път. Заедно с вас вървя по пътя на вечното начинание. Учителят казва, че е дошъл от Отеца и че ще ни покаже пътя. Аз съм напълно уверен в това, че той казва истината. Абсолютно съм убеден, че не съществуват други. Постижими идеали за реалност или ценности на съвършенството освен. Вечният всеобщ баща.